Глава 45. След като се натъпка с китайска храна, изхвърли остатъците в шахтата за буклук и освежи знанията си за потайните кътчета на палацо Роспо, Корки Лапота си направи второ мартини и се качи на втория етаж в спалнята за гости в задната част на къщата, където пленникът му лежеше измършавял до такава степен, че дори озверели от глад чакали биха го сметнали за мизерна плячка и не биха останали да го чакат да умре. Корки го наричаше смръдльо, защото след дълги седмици на легло без къпане той вонеше така противно, че напомняше на особено миризливо сирене. Беше минало много време, откакто смръдльото бе произвел твърди изпражнения. Така че миризми от този характер вече не представляваха проблем. Още когато го бе пленил, Корки му беше вкарал катетър, в резултат на което не бе имал проблеми с напикани чершафи. Тръбичката на катетъра се оттичаше в голям стъклен контейнер до леглото. В момента само една четвърт от обема му бе пълен. Задушливата воня на вкиснато се дължеше главно на непрестанни изпотявания от страх в продължение на седмици, които бяха оставени да засъхнат, без да им се обръща внимание, и от мазнини на кожата, които бяха се натрупвали толкова дълго, че бяха гранясали. Измиването с гъба не беше сред услугите, които Корки предлагаше. Когато влезе в спалнята, той остави мартинито си и взе един спрей дезинфектант с аромат на бор от нощната масичка. Смрадливецът затвори очи, защото знаеше какво го чака. Корки отметна чершафа и одеялото и напръска обилно клещавия си пленник от главата до петите. Това бе бърз и ефективен начин да се намали вонята до приемлива степен за времето, в което щяха да проведат нощния си разговор. До леглото имаше висок стол с удобна мека седалка и облегалка. Корки се настани върху него. До стола имаше поставка за сакси, изработена от дъб и служеща като масичка. Корки отпи глътка от мартинито си и го остави върху поставката. После се зае мълчаливо да изучава миризливеца. Смрадливецът, естествено, си траеше, защото му бе дадено да разбере къде зимуват раците, ако се опита да подхване разговор. Освен това някогашният му мощен глас бе станал по-слаб и от гласа на болен от туберкулоза предумиране и бе придружен с странно стържене и хриптене, което наподобяваше на пясък, хвърлен от вятъра по древните скали и на шепнещото прищракване на штуращи се божествени скарабей. Смрадливецът бе започнал да се плаши от гласа си, говоренето бе станало мъчително и с всяка изминала вечер той произнасяше все по-малко и по-малко думи. В началото, за да му попречи да вика силно, с което да предизвика любопитството на съседите, Корки му бе залепил устата с лепенка. Вече нямаше нужда от такива предпазни мерки, защото той не можеше да издава звуци, способни да предизвикат тревога. В началото, въпреки че го упояваше с лекарства, той го беше оковал към леглото. След измършавяването и изнемощяването му веригите бяха станали излишни. Когато Корки го нямаше, той винаги слагаше в системата му и опяти, за да го държи в послушание като допълнителна гаранция срещу малко вероятния му опит да избяга. Но вечер той оставяше съзнанието му чисто, за да може да участва в разговорите им. Изпълнените с страх очи на измършавелието се извръщаха настрани от Корки, ту се вперваха с магнетичен ужас към него. Той тръпнеше в очакване на това, което щеше да се случи. Корки не го беше удрял никога, не беше го подлагал на физически мъчения. Нямаше и да го направи. Той бе използвал само думи, единствено думи, за да сломи сърцето му, да разруши надеждата му, да смаже чувството му за собствено достоинство. С думи той щеше да унищожи и разсъдъка му, ако смрадливецът вече не го беше загубил. Истинското име на смрадливеца беше Максуел Далтън. Той бе професор, работил в катедрата по английска литература в същия университет, където Корки още се радваше на постоянно място. Корки преподаваше литература от позициите на деконструкцията, втълпявайки на студентите, че езикът не може да опише действителността, защото думите отразяват само други думи, а не нещо реално. Той ги учеше, че независимо от това дали даден текст представлява роман или закон, всеки читател е единственият арбитър за значението му, че истината е винаги относителна, че всички морални принципи са лъжливи интерпретации на религиозни и философски трудове, които всъщност значат единствено онова, което всеки читател иска да значат. Това беше благодатно поле за разрушение и Корки много се гордееше с преподавателската си работа. Професор Максуел Далтън бе привърженик на традиционните идеи. Той вярваше във важността на езика, значението,
целта и принципите. Вече от десетилетия съмишленниците на Корки държаха властта в катедрата по английска литература. През последните няколко години Далтън се бе опитал да се разбунтува срещу безсмислеността. Той бе дразнител, вредна боболечка, пречка пред възтържествуването на хаоса. Той бе почитател на творчеството на Чарлз Дикенс, Т.С. Елиот и Марк Твен. Той бе един невъобразимо отвратителен човек. Благодарение на Ролф Рейнард Далтън бе затворник в тази спалня вече повече от 12 седмици. Когато Корки и Рейнард се заклеха, че ще привлекат вниманието на света върху каузата си, като извършат добре планирано нападение над строго охраняваното имение на Чанинг Манхайм, те също се споразумяха да докажат предаността си към клетвата, като всеки извърши главно престъпление от името на другия. Корки се съгласи да убие майката на Рейнард, а в отплата актьорът трябваше да отвлече Далтън и да го достави на Корки. Споменът за това колко лесно намерението му да удуши майка си, оставяйки минимални следи, бе прераснало в бясна атака, сръжена от камината, бе накарал Корки да се здобие с пистолет, който не би могъл да бъде проследен, за да може да изпрати Мина Рейнолд на оня свят бързо и професионално с изстрел в сърцето, та да няма много кръв. За нещастие по онова време той не беше добър в стрелбата. Първият му изстрел не я бе оцелил в сърцето, а в ходилото. Госпожа Рейнолд се бе развикала от болка. По причини, които и до сега му бяха непонятни, вместо да продължи с пистолета, Корки бе размахал бясно една старинна лампа от мрамор с бронзова позлата, в резултат на което лампата се бе повредила много лошо. По-късно той се бе извинил на Ролф за това, че бе намалил цената на тази прекрасна семейна реликва. Актьорът също бе удържал на думата си и бе отвлякал Максуел Далтън. Той бе доставил професора в безсъзнание в спалнята за гости, където Корки го чакаше с зареден с пликове за системи хладилники с необходимите опяти, за да го държи в смирение през първите седмици, докато Далтън все още имаше физическите сили да се съпротивлява. От тогава той методично бе подлагал на глад колегата си, вливайки му интравенозно само толкова хранителни вещества, колкото да поддържа жизнените му функции. Вечер след вечер, а понякога и сутрин, той бе подлагал Далтън на жесток психически тормоз. На добрия професор му бе казано, че жена му Рейчел и 10-годишната му дъщеря Емили също са отвлечени. Той мислеше, че ги държат в други стаи в същата къща. Ежедневно Корки развличаше Далтън с истории за поредните унижения, изнасилвания и мъчения, на които бе подложил прелестната Рейчел и крехката Емили. Разказите му бяха пълни с подробности, невероятно груби и цинични. Богатството на порнографското му въображение очудваше и радваше Корки, но той беше още по-очуден, че Далтън така лесно приемаше разказите му за истина и се гърчеше от мъка и отчаяние, докато го слушаше. Ако трябваше да се занимава с трима пленници в допълнение към ежедневните си задачи, ако беше извършил дори само частица от зверствата, на които твърдеше, че се е насладил, той би измършавял и загубил сили почти до степента, до която бе стигнал гладуващият мъж в леглото. Майката на Корки, икономистката и злобната университетска интригантка, би се удивила, ако научеше, че синът ѝ се бе превърнал в по-голям източник на ужас за един от колегите си, отколкото тя бе мечтала да стане за някой от своите. Тя не би била способна да измисли и осъществи такъв сложен и хитър план като този, с който той бе видял сметката на Максуел Далтън. Майка му се бе ръководила от завист и омраза. Корки не изпитваше нито завист, нито омраза и се ръководеше от мечтата за по-добър свят, който да бъде постигнат чрез анархията. Тя искаше да унищожи шепа врагове, той искаше да унищожи всичко. Успехът често идва при тези, чието кръгозор е по-голям. Сега, в края на един необикновено успешен ден, Корки седеше на високия стол, гледаше измършавелия професор и отпиваше по-малко от мартинито си в продължение може би на 10 минути, без да продума, подсилвайки напрежението от очакването. Дори по време на трескавата си дейност под дъжда той бе успял да съчини една фантастично брутална история, която най-сетне би могла да пречупи разсъдъка на Далтън като солета. Корки възнамеряваше да му съобщи, че е убил жена му Рейчел. Като се има предвид крайното изтощение на Далтън, възможно бе тази лъжа, ако се разкажеше добре, да му причини смъртоносен сърдечен удар. Ако професорът преживееше тази ужасна новина, на сутринта той щеше да бъде уведомен, че и дъщеря му е убита. Възможно бе вторият шок да го довърши. Така или иначе, Корки бе готов да приключи с Максуел Далтън.
Беше вече изцедил цялото забавление от тази ситуация. Време бе да продължи напред. Освен това много скоро тази стая щеше да му потрябва за Елфрик Манхайм. Глава 46. Нощта на повърхността на луната с кратерите и студа и не би могла да бъде по-самотна от тази нощ в имението на Манхайм. Единствените звуци в голямата къща бяха от стъпките на Фрик, дишането му и лекото изскърцване на панките, когато отваряше вратите. Навън променливият вятър ту се зъбеше, ту се жалваше, караше се с дърветата, виеше печално по страхите, блъскаше немилостиво по стените, стенеше сякаш в тъжен протест, че не го допускат вътре. Дъждът барабанеше сърдито по прозорците, но после се стичаше като безмълвни сълзи по стъклата. За известно време Фрик бе убеден, че ще е по-безопасно за него да се движи, отколкото да остане където и да е, че ако спре, около него веднага ще започнат да се трупат невидими сили. Освен това, когато стоеше прав и се движеше, той винаги можеше да се затича и да избяга по-лесно. Баща му смяташе, че когато едно дете навърши 6 години, не бива да му се налага час за лягане, а трябва да се остави да разбере какво диктува личният му биологичен часовник. Поради това вече от години Фрик си лягаше, когато пожелаеше, понякога в 9 часа, понякога след полунощ. Не след дълго ходенето без почивка и светването на лампите по пътя му го накараха да почувства умора. Той бе смятал, че възможността всеки момент Молох, богът, ядящ деца, да излезе от някое огледало ще го държи буден до края на живота му или поне докато навърши 18 години, когато нямаше вече да се брои за дете. Страхът обаче се оказа не по-малко изтощителен от тежкия труд. Опасявайки се, че ако се стовари на някое канапе или кресло и заспи на него, ще бъде по-уязвим, той се запита дали да не се върне в западното крило на партера и да се свие на кълбо пред апартамента на господин Труман. Ако обаче господин Труман или госпожа и господин Макби го видеха, че спи там, щяха да го помислят за страхлив сополанко, позор за името Манхайм. Той реши, че библиотеката е най-сигурното убежище. Винаги се чувстваше добре сред книгите. И макар че библиотеката се намираше на втория етаж, който беше също толкова безлюден като третия, в нея нямаше огледала. Посрещна го елхата с ангелите. Той се дръпна ужасен от крилатата тълпа. После осъзна, че на това дърво няма нито една лъскава играчка, от която зло от друго измерение може да премине в този свят или да го наблюдава от отвъдното. Поклащащите се ангели сякаш дори обещаваха, че това място му предлага защита, истинско убежище. Огромното помещение бе изпълнено с декоративни урни, амфори и фигурки, изработени от базалт с типичните мотиви за ампир, или от порцелан от периода на династията Хан. Базалтовите предмети бяха матово черни, а не лъскави. Времето беше поизтрило блясъка на порцелана и Фрик нямаше причина да се тревожи, че фигурката на кон или каната за вода, направена преди раждането на Христос, би могла да послужи като шпионка, през която би могло да го наблюдава някакво зло създание от друго измерение. В дъното на библиотеката имаше врата към туалетна. Фрик я залости с един стол с изправена облегалка, без да посмее да я отвори, защото над мивката в туалетната имаше огледало. Тази разумна предпазна мярка създаде малък проблем, който бе лесно разрешен. Тъй като му се ходеше до туалетната, той поля една палма в саксия. Той винаги си миеше ръцете, след използването на туалетната. Сега му се налагаше да рискува да пипне някаква болест, да не кажем чума. Из цялата библиотека бяха подредени 20-тина палми в саксии. Той си постара да запомни коя беше препиканата, за да не убие цялата тропическа гора. Върна се в къта за разговори, който се намираше най-близо до елхата, отрупана с ангели-пазители. Нямаше начин това да не е сигурно място. Освен креслата и табуретките за краката, мебелировката включваше и диван. Фрик се канеше да се изтегне на това импровизирано легло, когато тишината беше нарушена от един бодър приятен за детското ухо сигнал, но по-подходящ стая за бебета или малки деца. Тингалингали. Телефонът бе поставен върху мебел, която госпожа Макби наричаше Ес-Царитойре, която за Фрик си беше просто бюро. Той застана до него, наблюдавайки премигването на сигналната светлина за личната му линия при всяко иззвъняване. Тингалингали. Очакваше господин Труман да отговори до третото иззвъняване. Тингалингали. Господин Труман не отговори. Телефонът иззвъня четвърти път. Пети път. Телефонният секретар също не се включи. Шести път. Седми път.
Фрик не вдигна слушалката. Тингалингали. Звезда, звезда, звезда. От един шкаф в апартамента си Итан бе извадил предметите от шестте черни кутии и ги бе подредил на бюрото си по реда, в който бяха пристигнали. Беше изключил компютъра. Телефонът му бе под ръка, така че да поеме обажданията за Фрик, ако неговата линия позвънеше, и да може да вижда сигналната светлина на линия 24, ако някой се опиташе да я използва. Дейността по линията за съобщения от мъртвите се усилваше напоследък, което го тревожеше по причини, които не можеше да обясни с думи, и той искаше да държи положението под контрол. Седнал на стола зад бюрото с Кока-Кола в ръка, той размишляваше над елементите на загадката. Малкото бурканче с 22 мъртви калинки. Хиподамиацон вергенс, от семейство Цоцциналидае. Другото, по-голямо бурканче, в което бе пресипал 10 мъртви охлюва. Гледката ставаше все по-противна с всеки изминал ден. Бурканчето от туршия, съдържащо 9 парчета препуциум в формалдехид. 10-то парче бе предадено за изследване в лабораторията. Спуснатите пердета приглушаваха ударите на дъжда по стъклото и изолираха Итан от заплахата на разярения вятър. Боболечки, охлюви, препуциум. Неизвестно защо вниманието на Итан се отклони към телефона, въпреки че той не беше иззвънял. Никоя сигнална лампа не светеше, нито за линия 24, нито за другите 23. Той надигна кока-колата и отпи. Боболечки, охлюви, препуциум. Звезда, звезда, звезда. Тингалингали. Може би господин Труман се бе подхлъзнал, бе паднал и си бе ударил главата и сега лежеше в безсъзнание и не чуваше телефона. Или може би бе отнесен в друг свят, отвъд огледалото. Или просто бе забравил да направи промяна в системата, за да получава личните обаждания за Фрик. Този, който звънеше, не се предаваше. След 21-то повторение на тъпия сигнал Фрик реши, че ако не отговори, ще трябва да го слуша цяла нощ. Лекото треперене в гласа му го ядосваше, но си наложи да се овладее. Сладкарницата и повръщалнята на вини, къщата на 5-килограмовите мелби, където човек се насища и после се изчиства. Здравей, Елфрик, поздрави непознатият. Не мога да реша дали си перверзен тип, или приятел, както казваш. Склонен съм да се спра на перверзен тип. Грешиш. Огледай се и виж истината, Елфрик. Какво да гледам? Виж какво има около теб в библиотеката. В кухнята съм. Би трябвало да си разбрал досега, че не можеш да ме излъжеш. Моето много потайно място ще бъде някоя от по-големите фурни. Ще пропълзя вътре и ще затворя вратата след себе си. Тогава се намажи с масло, защото Молох просто ще пусне гъста. Молох вече беше тук, възрази Фрик. Това не беше Молох. Бях аз. При това съобщение Фрик едва не затвори телефона. Посетихте, продължи непознатият, защото исках да разбереш, че наистина те грози огромна опасност и не остава никакво време. Ако бях Молох, с тебе щеше да е свършено. Ти излезе от едно огледало. Любопитството и удивлението на Фрик за момент надделяха над страха му. Да, и се прибрах в огледало. Как може човек да излезе от огледало? Огледай се наоколо, за да намериш отговора, момчето ми. Фрик се огледа из библиотеката. Какво видя? Попита гласът. Книги. Така ли, много ли книги имате в кухнята? В библиотеката съм. Аха, най-сетне истината. Има надежда, че ще избегнеш поне част от мъката. Какво друго виждаш, освен книгите? Бюро, кресла, канапе. Гледай още. Елха. Ха така. Ха как? Какво виси и се полюшва на нея? И се пише почти като ъгъл. Ангел, отвърна Фрик, загледан в сияйните бели фигурки с тръби и лири, които покриваха коледното дърво. Аз се движа по огледала, мъгла, дим, минавам през врати, под водата, по стълбище от сенки, по пътище от лунна светлина, по силата на желанието, надеждата и очакването. Вече не ми трябва кола. Изумен, Фрик стисна слушалката до болка, сякаш така би могъл да изстиска още малко разкритие от мъжа в огледалото. Непознатият отвърна на мълчанието с мълчание. Фрик бе очаквал да чуе какви ли нещо роти, но не и това. Най-сетне с треперещ глас той попита. Искаш да кажеш, че си ангели? Вярваш ли, че бих могъл да бъда? Моят. Ангел-хранител? Мъжът от огледалото не отговори директно. Вярата е много важно нещо, Елфрик.
В много отношения светът е това, което ние правим от него, и бъдещето ни зависи от самите нас. Баща ми казва, че бъдещето е в звездите, че съдбата ни се определя още при раждането ни. Баща ти има много достоинства, на които човек може да се възхищава, момчето ми, но що се отнася до идеите му за съдбата, те са една камарлайна. Майчице! Възкликна Фрик. Нима ангелите употребяват думи като лайна. Аз току-що го сторих. Но аз съм още нов в тази работа и може да правя грешки от време на време. Значи още носиш тренировъчните си крила. Би могло да се каже така. Както и да е, важното е, че не искам да ти се случи нищо лошо. Но сам не мога да те опазя. Нужна е твоята помощ, за да се спасиш от Молох, когато дойде. Звезда, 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 боболечки, охлюви, препуциум. На бюрото на Итан заедно с другите предмети се намираше и котето, контейнер за корабийки, пълно с 270 плочки, по 90 плочки за всяка от трите букви за АИБ. ЗЪП. БЪС. До котето лежеше книгата с твърди корици с заглавия «Опашатите водачи» от Доналд Гейнсуърт, който бе обучавал кучета водачи за хора с нарушено зрение и за инвалиди в количка. Боболечки, охлюви, препуциум, контейнер за корабийки с плочки за игра на анаграми, книга. До книгата бе поставена зашитата ябълка, чийто шеф бе отворен, за да се види окото от кукла. Окото в ябълката? Бдящият червей? Червеят на първичния грях? Имат ли думите друга цел, освен да водят до объркване? Итан имаше главоболие. Навярно трябваше да бъде благодарен, че се е отървал само с това, след като бе умирал на два пъти. Той остави шестте подаръка от Рейнард на бюрото и влезе в банята. Взе едно шишенце с аспирин от аптечката и изсипа две таблетки в ръката си. Мислеше да си налее чаша вода на мивката в банята, за да изпие лекарството. Когато погледна към огледалото обаче, той се загледа в отражението си само за кратко и после затърси някаква призрачна форма, която не би трябвало да бъде там, която би могла да се изплъзне от очите му, докато се мъчеше да я прикове с поглед, както бе станало в банята в апартамента на Дъни. Отиде да си налее вода в кухнята, където нямаше огледала. По някаква странна причина вниманието му беше привлечено от телефона на стената близо до хладилника. Нито една от линиите не се използваше в момента. Нито линия 24. Нито линията на Фрик. Той се замисли за пъхтящия тип. Дори момчето да беше от ония, дето измислят разни драми, за да привлекат вниманието върху себе си, каквото то не беше, това беше твърде скалъпена история, за да си струва лъжата. Когато децата започнат да съчиняват, те обичат да украсяват разказите си с пищни подробности. След като изпи аспирина, Итан отиде до телефона и вдигна слушалката. Сигналната лампа на първата от двете му лични линии светна. Телефоните в къщата осъществяваха и вътрешна връзка. Ако първо натиснеше копчето с надпис «Вътрешни телефони» и после копчето за линията на Фрик, той би могъл да говори директно с момчето в стаята му. Не знаеше какво иска да му каже, нито защо чувства нужда да го потърси в този късен час, вместо да изчака до сутринта. Загледа се в копчето за линията на момчето. Сложи пръста си върху него, но се поколеба дали да го натисне. Момчето най-вероятно вече спеше. Ако не беше заспало, то беше време да го стори. Итан затвори телефона. Отиде при хладилника. Не бе мислил за ядене досега. Случилото се през деня бе свило стомаха му на топка. Известно време изпитваше нужда единствено от чаша хубаво уиски. Но ето че най-неочаквано само от мисълта за сандвич с шунка му потекоха лигите. Човек става всяка сутрин с надеждата за светло бъдеще, но животът се е приготвил да го замеря с лайна и току вземе, че получи куршум в корема и умре, после стане и продължи, ала животът се е приготвил да го цапърдоса с още лайна и той попада под колелата на камион и умира пак и когато се опита отново някак си да продължи, животът продължава да го засипва с лайна, така че никак не е чудно, че в крайна сметка тази трескава дейност му отваря апетита на олимпийски шампион по вдигане на тежести. Звезда, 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 загледан в ангелите от матирано стъкло, от пластмаса, от дърво, от боядисана тенекия, докато разговаряше вероятно с истински ангел по телефона, Фрик попита. Как бих могъл да намеря сигурно място да се скрия, ако Молох може да се придвижва по огледалата и лунната светлина? Не можеш, увери го непознатият. Той няма моите възможности, Елфрик. Той е просто смъртен. Но не се заблуждавай, че това не го прави толкова опасен.
Той е не по-малко зъл от всеки демон. Защо не дойдеш тук да чакаш с мен кога ще се появи и после да го спукаш от бой с свещената си тояга? Нямам свещена тояга, Елфрик. Трябва да имаш нещо. Тояга, гега, жезъл, осветен меч, който блести от божествена енергия. Чел съм за ангелите в фентази романите. Те не са въздушни и безсилни като някоя пръдня. Те са бойци. Те са се били срещу легионите на Сатената и са ги изхвърлили от рая в ада. Имаше много готина сцена, която описваше това. Тук не е раят, момчето ми. Тук е земята. Тук аз съм упълномощен да работя само по заобиколен начин. Цитирайки думите на непознатия от предишния им разговор, който бяха провели по апарата във винарската изба, Фрик допълни. Да подтикваш, да вдъхновяваш, да ужасяваш, да уговаряш, да съветваш. Имаш добра памет. Аз знам какво ще стане, но мога да влияя на събитията само с средства, които са лукави, неуловими и блазнещи, довърши Фрик. Аз не мога да се набърквам директно в стремежа на Молох да се обрече на вечни мъки. Също както не мога да спра някой полицай-герой, готов да пожертва живота си, за да спаси друг, с което ще си осигури място на небето. Разбирам. Ти си като режисьор, който няма право на последната редакция. Не съм дори режисьор. Мисли за мен като за един от началниците в студиото, който раздава бележки с предложения за промени в сценария. Типът бележки, които карат сценаристите да се оплакват и да се пропиват. Те непрекъснато досаждат с приказки за това, сякаш едно 10-годишно момче би могло да го интересува, сякаш някого изобщо би могло да го интересува. Разликата е, продължи предполагаемият ангел, че моите бележки са винаги добронамерени и се базират на виждане за бъдещето, което може да се окаже прекалено правдиво. Фрик се замисли над тези неща, докато издъркваше стола изпод бюрото. После седна и рече. Изглежда, не е лесно да си ангел-хранител. Сигурно е много мъчително. Не мога да ти опиша. Последната редакция на живота ти е в твои ръце, Елфрик. Това е, което се нарича свободна воля. Ти я имаш. Всички тук я имат. И в крайна сметка аз не мога да действам заради теб. Ти си тук за това. Да направиш избор, бил той правилен или грешен, да бъдеш мъдър или не, да бъдеш смел или не. Мога да се опитам. Налага се. Какво направи с снимката, която ти дадох? На хубавата жена с милата усмивка. Сгънах я и я прибрах в задния джоб. Няма да ти помогне много оттам. Какво очакваш да направя с нея? Помисли. Използвай ума си, Елфрик. Дори и в твоето семейство това е възможно. Помисли. Прояви мъдрост. Уморен съм до смърт и не мога да мисля сега. Коя е жената на снимката? Защо не се превърнеш в детектив и не разпиташ наоколо? Вече попитах. Коя е тя? Питай другите. Аз не мога да ти дам отговор. Защо не? Защото трябва да спазвам правилото да използвам само средства, които са лукави, неуловими и блазнещи, което понякога превръща ангелите-хранители в големи досадници. Добре. Кажи ми само дали съм вън от опасност тази нощ. Мога ли да оставя до сутринта търсенето на потайно място? Можеш, стига да е рано сутринта, отвърна хранителят. Но не губи повече време. Готви се, Елфрик, готви се. Добре. Извини ме за начина, по който те нарекох. Имаш предвид адвокат ли? Да. Чувал съм и по-лошо. Наистина ли? Много по-лошо. Извини ме също и за това, че се опитах да те проследя. За кое? Вижда ми се нередно да се правят неща зад гърба на ангел, като да набереш звездичка 69. Непознатият се умълча. Нещо особено в мълчанието му го правеше различно от всяко друго, което Фрик бе чувал. Това бе абсолютно мълчание, а освен това то поглъщаше не само всичкия шум по телефонната линия, но и всеки шум в библиотеката и момчето изпита чувството, че е оглушало напълно. Тишината създаваше усещането и за дълбочина, сякаш хранителят се обаждаше от дъното на океана. Дълбочина и студ. Фрик потръпна. Той не чуваше тракането на зъбите си или тресенето на тялото си. Не чуваше и издишването си, макар да усещаше напора на излизащия от него въздух, който бе толкова горещ, че изсушаваше зъбите му. Абсолютна, дълбока, студена тишина наистина, но и нещо повече.
Фрик допускаше, че такава тишина би могла да бъде направена с магия от всеки ангел с свръхестествени сили, по тя би подобавала най-много на ангела на смъртта. Непознатият на телефона си поедах, вдишвайки тишината и освобождавайки отново звука в света, и започна със собствения си глас, в който се долавяше зловеща нотка на тревога. Кога използва звездичка 69, Елфрик? Ами след като ми се обади в стаята с влакчетата. И също след като ти се обадих във винарската изба. Да, ти навярно знаеш всичко това. Като се има предвид кой си. Ангелите не знаят всичко, Елфрик. От време на време някои неща ни се изплъзват. Първия път телефонът ти просто звъня ли звъня. Това е, защото използвах телефона в апартамента си, където живеех, преди да умра. Не набрах номера ти, просто си помислих за теб, но вдигнах слушалката. Още се учех. Учех се какво мога да правя сега. С всеки изминал час ставам все по-добър. Фрик се зачуди дали в действителност не е по-уморен, отколкото си мислеше, че е. Понякога разговорът ставаше съвсем неразбираем. В апартамента ти ли? Аз съм сравнително нов ангел, момчето ми. Умрях тази сутрин. Използвам тялото си, в което живеех, макар че то е по-гъвкаво сега поради новите ми способности. Какво стана втория път, когато набра звездичка 69? Наистина ли не знаеш? Може би знам, но искам да го чуя от тебе. Обади се един перверзен тип. Какво ти каза? Нищо не каза. Само пъхтеше. И после издаде някакви почти животински звуци. Непознатият замълча на слушалката, но това се оказа съвсем различна тишина от мъртвилото преди малко. В тази притихналост имаше множество от едва доловим трепет, вибриране, подобно на крилцата на комар, на изопнати нерви, безшумно свиване на мускулите. Отначало помислих, че си ти, обясни Фрик, и му казах, че съм видял в речника кой е Молох. Името го развълнува. Не дай никога вече да набираш звездичка 69 след като се обадя, Елфрик. Никога, никога вече. Защо? С твърда настойчивост, в която се четеше тревога, която изглеждаше прекалено просто смъртна за един безсмъртен ангел, странникът повтори. Никога вече. Разбрали? Да. Обещаваш ли, че никога вече няма да се опиташ да ме набереш с звездичка 69? Добре, обещавам, но защо? Когато ти се обадих във винарската изба, аз не използвах телефон, както направих първия път. Не ми е нужен телефон, за да ти се обадя, както не ми е нужна кола, за да пътувам. Нужна ми е само идеята за телефон. Идеята за телефон. Как точно става това? Сегашното ми положение ми дава някои свръхестествени способности. Имаш предвид положението ти на ангел-хранител. Но когато използвам идеята за телефон, набирането на звездичка 69 може да те свърже с място, на което не бива да ходиш. Какво място? Ангелът се поколеба и отвърна. Вечният мрак. Не звучи хубаво, съгласи Фрик и се огледа тревожно в библиотеката. В лабиринта от рафтове чудовища в човешка и нечовешка форма се криеха между кориците на много книги. Може би някое чудовище бродеше не из книжните светове, а тук, като не вдишваше мастилени пари, а въздух и очакваше едно малко момче да го открие зад някой от завоите. Вечният мрак, бездънната пропаст, видимата тъмница и всичките й обитатели, добави ангелът-хранител. Имал си късмет, момчето ми, че онова чудо не ти е проговорило. Онова чудо. Онова, което наричаш перверзния тип. Проговорят ли ти, тези твари могат да бъдат много ласкателни, убедителни, чаровни, а понякога и направо ще те изкомандват. Фрик дигна отново очи към елхата. Стори му се, че ангелите го наблюдаваха, всички до един. Когато набереш звездичка 69, ти им отваряш вратата, заяви ангелът-хранител. На кого? Трябва ли да произнасяме името им? И двамата знаем за кого става дума, нали? Като момче, което обичаше да чете фентъзи и имаше на разположение домашно кино, в което можеше да гледа всичко, от детски филми до най-нецензурните филми на ужасите, при това с изострено от самота въображение, Фрик беше почти сигурен, че знае за кого става дума. Непознатият продължи. Отваряш им вратата и после с една неподходяща дума можеш неволно да ги поканиш. Тук, в Палацо Роспо. Можеш да поканиш някого да влезе в теб, Елфрик.
Когато са поканени, те могат да се придвижат по телефонната линия, по крехката връзка от дух към дух, също както аз мога да се придвижвам от огледало на огледало. Наистина ли? Не ме лъжиш? Не те лъжа. В никакъв случай да не си посмял да набереш звездичка 69, след като затворя. Добре, няма. Или когато и да е, след като ти се обадя. Никога повече. Говоря ти най-сериозно, Елфрик. Не очаквах от един ангел-хранител да направи това. Кое? Да ме наплаши до смърт. Да подтиквам, да вдъхновявам, да ужасявам, напомни гласът. Сега се наспи спокойно, докато още не е превалила нощта. Ала на сутринта не губи никакво време. Приготви се. Приготви се за оцеляване, Елфрик. Приготви се, защото, като погледна в бъдещето, за да видя как най-вероятно ще се развият събитията. Те виждам мъртъв. Глава 47. Хванат на тясно, легнал по очи на дивана, Фрик погледна към телефона върху пода на библиотеката. Беше го преместил от бюрото, доколкото дължината на кабела позволяваше. Това беше допълнителна мярка за сигурност, в случай че му се наложеше бързо да повика помощ. Така си беше, макар че това бе само част от истината. Също така си помисли дали да не набере звездичка 69. Фрик не беше привърженик на страстта за саморазрушение. Той не принадлежеше към холивудските глезлювци, които не могат да дочакат да пораснат, за да станат богати наркомани, друсащи се с хероин. Нямаше намерение да се убие с спортна кола, с пистолет, с пушка, с таблетки за отслабване, с силен алкохол, с рак на белите дробове в резултат от пушене на марихуана или с жени. Понякога по време на веселба, когато палацо разпогъмжеше от стотици знаменитости, полузнаменитости и меръкли и да станат знаменитости, Фрик вземаше мерки да стане невидим, за да може да подслушва по-добре. Сред тълпа от този сорт не беше трудно да станеш невидим, тъй като за половината от гостите друг освен самите тях не съществуваше, а останалите се скупчваха около шепата режисьори, агенти и шефове на филмови студия, които можеха да ги направят безумно богати или още по-безумно богати, отколкото вече бяха. По време на едно такова събиране невидимият Фрик бе чул да говорят за третата, или може би четвъртата, най-голяма кинозвезда в света, че тъпакът му стъпак ще се затрие с жени, както я кара. Фрик нямаше ни най-малка представа как човек може да се затрие с жени и защо, ако човек иска да се самоубие, не вземе просто да си купи пистолет. Това интригуващо изказване обаче се бе запечатало в паметта му и той бе решил да внимава. Напоследък, когато се запознаеше с нови жени, той ги подлагаше на тайно наблюдение в търсене на признаци дали не са от опасния тип. По същия начин до тази шантава нощ той не си беше представил, че смъртта може да бъде набрана с звездичка 69. Може би онова, което дойдеше по телефона, нямаше да го убие. Може би щеше да плени душата му, да вземе под контрол тялото му и да го направи толкова нещастен, че да му се прииска да е умрял. Или може би щеше да го вземе под контрол и да го накара да се блъсне с глава в стена, да скочи в открита помийна яма, ако такава можеше да се намери в Белеър край пътя за палацо Роспо, или да се хвърли в обятията на някоя смъртоносна блондинка, с каквито явно Белеър гъмжеше. Проблемът беше дали да вярва изобщо на думите на непознатия от телефона. От една страна, цялата история за ангел-хранител, който се движи по огледала и лунна светлина, можеше да бъде чиста глупост. По-голяма глупост и от филма за еднорога на татко призрак. От друга страна, както винаги си имаше и друга страна, непознатият от телефона беше излязъл от огледало. Беше летял над градите. Действията му на тавана и по-късно по лъскавата повърхност на украшенията на елхата бяха толкова невероятни, че придаваха правдоподобност на думите му. И все пак, що за ангел-хранител се облича в костюм и връзка от някой от най-луксозните магазини на Родео Драйв, има кожа, по-бяла от корема на риба, изглежда по-скоро страшен, отколкото свят, а сивите му очи са по-студени от пепел върху лед. Възможно бе непознатият по неизвестни причини да го лъжеше, да го караше да си прави грешни заключения, да му готвеше капан. Фрик бе чул баща си веднъж да казва, че буквално всеки в този град подлага дине на кора на някого и че ако не го прави за пари, то го прави за спорта. Непознатият бе казал на Фрик да не набира звездичка 69, защото така ще се свърже с вечния мрак. Възможно бе истината да е съвсем друга, непознатият да не иска Фрик да го проследи.
Все още легнал по корем на дивана, Фрик се протегна, вдигна слушалката на телефона и натисна копчето за личната си линия. Той се заслуша в сигнала. Ангелите на Елхата приличаха точно на ангели. Човек можеше да се довери на ангел с лира или с тръба, с бели спортни криле на гърба. Той натисна звездичка, после 6 и после 9. Отсреща отговориха на първото иззвъняване, а не на четвъртото както преди. Никой не казало. Както преди той бе посрещнат с мълчание. После, след няколко секунди, започна пъхтенето. Фриг възнамеряваше да изчака и да накара перверзния тип да проговори пръв. След 20-30 секунди обаче търпението му се изчерпа и той рече. Пак съм аз. Признанието му не предизвика отговор. Опитвайки се да говори с повесел и дори до някъде шеговит тон, но без особен успех, Фриг попита. Как е положението във вечния мрак? Пъхтенето загрубя и се усили. Нали го знаеш, вечния мрак? Попита заядливо Фриг, ала в гласа му се усети трепет, който той не беше в състояние да контролира, и това издаде фалша в позата му на самоуверен смелчага. На някои карти известен още като бездънната пропаст. Или като видимата тъмница. Чудовището продължи да пъхти. Изглежда, не си добре. Май те е хванал тежък синузит, продължи Фриг. Понеже главата му висеше извън дивана, започна леко да му се вие свят. Ще ти дам името на лекаря ми. Той ще ти предпише лекарство. Дишането ще ти се оправи. Ще ми бъдеш благодарен. Един прегракнал, стържещ глас, излизащ от гърло, сякаш затлачено с бръснарски нощчета, по-сух от два пъти горяла пепел, надигнал се от ужасни дълбини, през дупките между отломките на развалини, изрече само една дума. Момче. В ухото на Фриг думата пропълзя като насекомо, подобно на онези щипалки, за които се носеха легенди, че могат да проникнат в мозъка ти, да снесат яйцата ми да те превърнат в ходещ кошер, пълен с гърчещи се ларви. Фриг си спомни безбройните афиши, в които баща му имаше смел и благороден вид на изпълнен с стоманена решителност човек, и стисна здраво слушалката. Той напрегна максимално волята си да преодолее страха си и рече. Не ме е страх от теб. Момче, повтори онзи отсреща, момче, и по линията се забръмчаха още гласове, отначало само 4-5, по-тихи от първия, мъжки и женски, неспирно шептящи момче. Момче. В тях се усещаше жадно нетърпение. Върховно нетърпение. Нежни шепнещи гласове, груби гласове. Кой е там? Вратата, той е вратата. Сладко месце. Глупаво прасенце, лесно ще го хванем. Покани ме. Мен покани. Не, мен покани. За броени секунди броят им нарасна от десетки на стотици, цяла тълпа. Може би защото говореха всички едновременно, речта им звучеше като животински ръмжане и отделните думи, които все още се долавяха, бяха в повечето случаи безсмислени гадости. Смразяващи кръвта крясъци на страх, болка, яд и силен гняв съшиваха дрипите на тази шумна какофония в платно на нуждата. Сърцето на Фриг блъскаше силно в ребрата му, пулсираше в гърлото и слепоочията му. Той бе заявил, че не се страхува, ала се страхуваше, толкова се страхуваше, че не можеше да измисли нито една нахакана реплика или да промълви дори думичка. Въпреки това клокочещите гласове го интригуваха, задържаха вниманието му. Жаждата в тях, жестокият купнеж, жалкото отчаяние, меланхоличното желание изграждаха една покъртителна песен, която дърпаше струните на самотата му, която му говореше и го уверяваше, че не е нужно да страда в уединение, че стига да поиска, може да има компания, че може да получи и цел, и смисъл в живота, както и семейство, стига да отвори сърцето си за тях. Дори когато станеха нечленоразделни, когато забълваха гадости, които би трябвало да отблъснат Фриг, сгърления си ръмжащ и съскащ хор те го успокояваха. Сърцето му продължаваше да думка, но с всеки изминал момент в силата, която го движеше, страхът намаляваше и отстъпваше място на въодушевлението. Всичко можеше да се промени. Основно. До край. Веднъж завинаги. Да се промени в един миг. Можеше да получи нов и по-добър живот, само да поискаше, живот, изцяло освободен от самотата, от несигурността, от объркаността и неувереността в себе си, от слабостта. Фрик отвори уста, за да произнесе думите, които почти със сигурност щяха да бъдат покана, каквато викачите на духове се стараят да избягват. Ала преди да проговори, с периферното си зрение забеляза движение,
което привлече вниманието му. Когато се обърна, за да види какво бе то, Фрик забеляза, че разтеглящата се спирално навита жица между апарата и слушалката, която преди бе покрита с чист бял винил, се бе превърнала в нещо органично, розово и хлъзгаво, подобно на връвта, която свързва майката с новороденото и бебе. Връвта пулсираше бавно и тежко, но силно, на телази, които вървяха от апарата на пода към слушалката, притисната към ухото му, сякаш в очакване на поканата, трепкаща на върха на езика му. Звезда, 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 седнал пред бюрото в кабинета си и тънедеше сандвич с шунка и се опитваше да отгадне значението на шестте странни подаръка от Рейнард, но мисълта му постоянно се отклоняваше към Дънкан Уислър. В градинското помещение на болницата Богородицата на Анджелис, когато бе узнал, че трупът на Дъни е изчезнал, той се бе досетил интуитивно, че странните събития в апартамента на Рейнард и номерът с ходещия труп на Дъни са свързани. По-късно участието на Дъни в убийството на Рейнард, макар и неочаквано, не бе изненадващо. Това, което наистина очудваше Итан, колкото повече мислеше за него, беше срещата отблизо с Дъни в бара на хотела. В тази случка трябваше да има нещо повече от съвпадение. Дъни бе отишъл в бара, защото Итан беше там. Дъни беше искал той да го види. Щом Дъни бе искал той да го види, значи бе искал и да го последва. А може би и да го настигне. Когато излезе от хотела, поради блъсканицата и дъжда Итан го бе изгубил от погледа си и тогава му се беше обадил Хазард. Той се замисли какво би направил, ако не трябваше да се срещне с Хазард в църквата. Взе номера на хотела от служба информация и позвани. Бих искал да говоря с един от гостите ви. Не знам номера на стаята му. Казва се Дънкан Уислър. След пауза, в която проверяваше данните в компютъра, служителят отговори. Съжалявам, господине, но господин Уислър не е регистриран при нас. Звезда, звезда, звезда. Преди само някои от настолните лампи осветяваха тук-там голямото помещение, но сега всички бяха запалени, както и полилеите на тавана, а също и гирляндите от малки лампички на елхата. Библиотеката бе осветена ярко като операционна в болница, но на Фрик тази светлина не му беше достатъчна. Той бе върнал телефона на бюрото и го бе изключил. Навярно телефоните в апартамента му на третия етаж звъняха и това щеше да продължи дълго. Той в никакъв случай нямаше да се качи там, защото не искаше да ги чува. Когато те търсят от Ада, това можеше да бъде много настоятелно. Той бе придърпал едно кресло близо до елхата. Близо до ангелите. Това можеше да е проява на суеверие, детинщина, глупост. Все едно. Гласовете на тези отчаяни хора по телефона, на тези същества. Той седна с гръб към елхата, защото реши, че нищо не може да се промъкне през гъстите клони, на които бяха накацали ангелите, и да го хване изненадващо отзад. Ако не беше излъгал господин Труман преди, той би могъл да отиде директно до апартамента на шефа на охраната и да поиска помощ. Ала тук, в Фрибург, САЩ, винаги е пладне и шерифът не може да разчита на помощ от жителите, когато бандата престъпници пристигне на конете си за разплатата. Звезда, звезда, звезда. Итан приключи разговора си с служителя на хотела и взе остатъка от сандвича си, но една от телефонните му линии позвани, преди да успее да отхапе. Той вдигна слушалката, но бе посрещнат с мълчание. Повтори думата «Ало», но отговор не последва. Почуди се дали това не е перверзният тип на Фрик. Не се чу никакво пъхтене. Само тишината на отворената линия с характерното пръщене, което бе толкова леко, че едва се долавяше. На Итан рядко му се обаждаха толкова късно, беше почти полунощ. Поради късния час и случилото се през деня дори мълчанието придобиваше важност. Дали бе продиктувано от инстинкта му, или пък беше плод на въображението му, но той чувстваше, че от другата страна на линията имаше някой. През годините, в които бе работил като детектив, той бе провел достатъчно полицейски наблюдения, за да тренира търпението си. Слушаше слушателя си, отвръщаше на мълчанието му с мълчание. Времето вървеше. Шунката чакаше. Все още гладен, на Итан му се допи и бира. Най-сетне той чу нещо като зов, повторен три пъти. Звукът бе приглушен не защото отсреща говореха тихо или гласът беше слаб, а защото идваше от огромно разстояние и беше толкова крехък, че би могъл да бъде и въображаем. Известно време цареше мълчание, после гласът се чу отново, също толкова крехък и толкова ефимерен, че Итан не можеше със сигурност да каже дали е мъжки или женски.
Дори би могъл да бъде жалостивият вик на птица или на друго животно, отново повторен три пъти, твърде неясен, все едно е преминал през филтър от мъгла. Итан вече не очакваше да чуе пъхтене. Макар да бе все така тихо, пръщенето от смущенията по линията бе започнало да звучи застрашително, сякаш всяко изпукване представляваше удар на радиоактивна частица върху тъпанчето му. Когато гласът се появи за трети път, той не възпроизведе предишните три повиквания. Итан долови групи от звуци, които със сигурност трябваше да имат някакъв смисъл. Думи. Не напълно разбираеми. Сякаш излъчени от далечна радиостанция в ефир, в който се вихреха бури, тези думи бяха изкривени от пропадания, промени в честотата и от атмосферните влияния. Така би могъл да звучи глас извън времето или който е бил изпратен от космически пътешественици от тъмната страна на Сатурн. Той не си спомняше да се е навеждал напред на стола си. Нито кога ръцете му се бяха изплъзнали от облегалките или пък кога бе опрял лакти на коленете си. Ала той бе заел тази свита поза, стиснал глава с ръце, една от които държеше слушалката, като човек, обзет от угризения на съвестта или смазан от скръб при получаването на страшни новини. Макар да се напрягаше да схване смисъла на казаното, то се процеждаше през ушите му, без да остави следа, неуловимо като сенките на облаците, хвърлени от лунната светлина върху морските простори. Всъщност, когато се стараеше най-усилено да проумее смисъла на тези подобия на думи, те се отдръпваха още по-далеч зад прикритието на смущенията и изкривяванията. Той подозираше, че ако се отпусне, речта може да се избистри и гласът да се усили, но не бе в състояние да го стори. Макар че притискаше слушалката към главата си с такава сила, че ухото го болеше, той не можеше да престане да се напряга, боейки се, че ако се отпусне дори само за миг, ще пропусне момента, когато думите ще се прояснят, но само за този, който внимава. Гласът звучеше като че ли се вайка. Въпреки че не можеше да възприеме думите и да отгадне значението им, Итан долавяше настоятелния, умолителен тон, а може би и някакъв тъжен купнеж. Той смяташе, че е прекарал 5 минути в безуспешни усилия да улови думите от морето на смущенията и тишината, но когато погледна часовника си, беше 12:26. Беше стоял прикован към телефона почти половин час. Притискано дълго от слушалката, ухото му гореше и пулсираше от болка. Вратът и раменете му се бяха схванали. Очуден и леко объркан, той се изправи на стола. Никога не се бе подлагал на хипноза, но си помисли, че сигурно човек се чувства по този начин, когато се отърсва от състоянието на транс. Той затвори неохотно телефона. Гласът, който му се беше сторило, че е чул, може и да не беше нищо повече от слухова халюцинация. Въпреки това той изцяло беше погълнат от негов очакване, подобно на оператора на сонар в подводница, вслушващ се да чуе свистенето на ехото от приближаващ се вражески кораб, който разтоварва баласта си. Не му беше напълно ясно какво бе сторил. Или защо. Въпреки че в стаята не беше особено горещо, той попи пота от челото си с ръкава на ризата си. Очакваше телефонът да звънне отново. Може би щеше да е по-разумно да не му отговаря. Тази мисъл го притесни, защото не я разбираше. Защо да не отговаря, когато звъни телефон? Погледът му обходи 6-те предмета от Рейнард, но вниманието му се спря най-дълго на 3-те звънчета от линейката, в която не бе пътувал. Минаха 2 или 3 минути, през които телефонът не звънна. Той включи отново компютъра и отвори записите на телефонните обаждания. Последният запис бе за неговото обаждане в хотела, където бе търсил Дъни Уислър. Следващото обаждане, с което го бяха потърсили отвън и което бе продължило почти половин час, не беше отразено. Невъзможно. Той гледаше втренчено екрана, мислейки си за обажданията на пъхтящия тип Дуфрик. Бе прибързал, като не бе отдал нужното значение на разказа на момчето. Итан вдигна поглед към телефона и видя, че сигналната лампичка над линия 24 светеше. Търговец по телефона. Грешка. И все пак. Ако беше лесно да задоволи любопитството си, той би отишъл на третия етаж, където телефонният секретар за линия 24 беше изолиран в специално помещение зад заключена синя врата. Обаче бе достатъчно само да влезе там, за да си загуби работата. За Миндюлак и Чанинг Манхайм стаята зад синята врата бе свято място. Входът за всички други, освен тях двамата, беше строго забранен. При крайна нужда Итан бе упълномощен да използва шперца си навсякъде в къщата.
Единствената врата, която той не отключваше, беше синята. Звезда, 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 тълпата ангели, приятният боров аромат и удобното грамадно кресло не можеха да успокоят Фрик достатъчно, за да заспи. Той стана, престраши се да отиде внимателно до най-близката етажерка с книги, откъдето избра един роман. Макар да беше едва на 10, читателските му способности и интереси бяха като на 16 годишен. Не се гордееше с това, защото от опит знаеше, че повечето 16 годишни не бяха вундеркинди навярно, защото никой не очакваше това от тях. Дори госпожа Даут, учителката му по английски език и литература, не очакваше той да чете за удоволствие, тя не беше сигурна, че книгите са полезни за него. За нея книгите бяха реликви и тя смяташе, че в бъдеще визуалните изображения ще са водещи, а не думите. Тя вярваше в мемовете, които произнасяше като мимове и определяше като идеи, които се зараждат спонтанно сред информирани хора и се разпространяват от мозък в мозък сред населението, подобно на умствени вируси, създавайки нови начини на мислене. Госпожа Дао отидваше при Фрик 4 пъти в седмицата и след всеки урок оставяше достатъчно материал да натори поляните и лехите на имението поне за година. Фрик се върна в креслото, но не можа да се съсредоточи и да се увлече от четивото. Това не означаваше, че книгите са се превърнали в отживелица, а просто, че той е уморен и изплашен. Той поседя известно време, чакайки някой мем да скочи в мозъка му и да му даде нещо различно за мислене, нещо, което би изтикало от главата му всички мисли за Молох, за жертвоприношение на деца и за призраци, които излизат от огледала. Обаче явно в момента не върлуваше мемна епидемия. Когато очите му започнаха да горят и да го глождят, но въпреки това не се затваряха, той извади от джоба на джинсите си снимката, която му бе подадена от огледалото. Разгъна я и я изглади на коляното си. Жената изглеждаше дори още по-хубава, отколкото си я спомняше. Не с красотата на супермодел, но с една много истинска хубост. Мила и нежна. Той се замисли коя ли може да бъде. После си представи какъв би бил животът, ако тази жена му беше майка, а мъжът и баща. Стана му малко съвестно, че изхвърли псевдомама и татко призрак от въображаемия си живот, но те рядко присъстваха в действителността, така че сигурно нямаше да му се разсърдят, че си е измислил семейство за една нощ. След известно време усмивката на жената от снимката накара и Фрик да се усмихне, което беше по-добре, отколкото да хване някой мем. По-късно, когато Фрик живееше с новата си майка и мъжа й, с когото още не се бе запознал, в уютна къща в затънтено градче в Монтана, където никой не знаеше кой е бил преди това, сивоокият мъж от огледалото излезе от лъскавата страна на тостера, погали кучето по главата и го предупреди, че е опасно да му връща телефонното обаждане, като набере звездичка 69. Ако един ангел използва идеята за телефон, за да ми се обади, рече Фрик, и после аз набера звездичка 69, защо връзката води до ада, вместо до рая? Вместо да отговори на въпроса му, мъжът избълва драконовски пламък от ноздрите си към него и изчезна в лъскавата повърхност на тостера. Пламъците опърлиха дрехите на Фрик и от тях се вдигнаха облачета дим, но той не пламна. Прекрасната му нова майка му наля още една чаша лимонада да се разхлади и те продължиха разговора за любимите си книги, докато той ядеше дебело парче домашна шоколадова торта, която тя му беше направила. Звезда, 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 в една бурна нощ, изпълнена от начало с ехото от изстрели и рева на приближаващи се превозни средства, а после с глас, зовящ от безкрайността, и тън се търкаляше по мокрия асфалт, докато накрая се събуди в тишина и мрак сред мокри усукани чершафи. Той се надигна в леглото и произнесе: Хана. В съня си, където всички прегради на психиката са свалени, той бе разпознал нейния глас в гласа, който бе чул по телефона. Отначало тя бе повторила зова си 3 пъти и после още 3 пъти. В съня си той бе разпознал и думата, тя викаше името му, Итан. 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 Останалото, което му беше казала, спешното съобщение, което се бе мъчила да му предаде през бездната, която ги делеше, продължаваше да му убягва. Дори в съня си, другото измерение на смъртта, той не се бе приближил достатъчно до Хана, за да чуе нещо друго, освен името си. Отърсвайки се от покрова на съня, Итан бе завладян от убеждението, че някой го наблюдава. Всяко дете знае много добре какво е да се събудиш от сън с чувството, че тъмнината в спалнята служи за прикритие на всевъзможни зли духове с най-различен апетит.
Присъствието на демони изглежда толкова реално, че множество мълчугани се страхуват да натиснат ключа на лампата, за да не видят нещо по-страшно от това, което рисува трескавото им въображение. И все пак ужасът винаги отстъпва пред светлината. Итан не беше сигурен, че този път светлината ще прогони необяснимия ужас. Той усещаше, че е наблюдаван от кокомявки и гарги с разцепени клюнове, от гарвани ястреби с хищни погледи. Те не бяха накацали по мебелите му, а се бяха разположили в мрачни черно-бели снимки по стените, снимки, които не бяха там, когато си бе легнал. Макар че бяха минали часове, откакто нощта се бе стопила в предутринната виделина на новия ден, той нямаше причини да предполага, че вторникът ще бъде пощаден от неразумното, както не беше и понеделникът. Той не посегна към ключа на лампата, а отпусна отново глава върху възглавниците на леглото, примирил се с загадъчното присъствие в мрака на стаята. Съмняваше се, че ще може да заспи отново. Не след дълго обаче клепачите му натежаха. На ръба на бездната на съня, в който Итан се понесе лениво, той чуваше от време на време едно трак-трак-трак, което можеше да е от ногтите нагарвани върху желязна ограда. А може да беше и студеният дъжд, почукващ по прозорците. Преди съвсем да го погълне черната дупка на съня, през не съвсем плътно затворените си клепачи Итан забеляза една малка светлинка в непрогледния мрак. Телефонът. Без проверка той не можеше да каже със сигурност кой е номерът на сигналната светлина, но инстинктът му подсказваше, че е на линия 24. Той се плъзна в центъра на водовъртежа от сънищата, които го чакаха, каквито и да бяха те. Глава 48. Неподвластен на завистта и омразата, окрилен от отдадеността си за каузата на хаоса, Корки Лапота започна деня си с орехова кифла с канела, 4 чаши черно кафе и 2 таблетки кофеин. Всеки, който се заеме с събарянето на социалния строй, е длъжен да прегърне всичко, което би му дало допълнителни сили, дори да рискува да си съсипе стомаха и да предизвика хронично възпаление на червата си. За щастие редовното приемане на огромни дози кофеин увеличаваше горчивината на жлъчния сок на Корки, без да му причинява киселини или други нежелани последици. Наливайки се с кофеин, той стоеше пред кухненския прозорец и се усмихваше на надвисналото мрачно небе и навлачещата се брада на нощната мъгла, която тъпият бръснач на сивото утро не бе избръснал напълно. Лошото време отново щеше да бъде негов съюзник. Дъждът нямаше да се забави. Очакваше се преминалата буря да бъде последвана по петите от друг, още по-силен порой, който щеше да оправдае носенето на дъждобран, независимо от сложността на модела му. Корки вече беше презаредил съдържанието на непромокаемите вътрешни джобове на жълтата си мушама, която в момента висеше на кука в гаража. Той занесе последната си чаша кафе в спалнята за гости на горния етаж, където я допи, докато информираше смрадливеца, че любимата му дъщеря Емили е мъртва. Предишната вечер той бе му съобщил за последните мъчения и зверското убийство на Рейчел, жената на смрадливеца, която, разбира се, си беше жива и съвсем не беше пленница на Корки. Подробностите бяха съчинени с толкова въображение и описани така ярко, че бяха накарали развалината в леглото да се разридае неудържимо с нечовешки хлипания, които твърде противно се изтръгваха от изпостелялото му гърло. Макар да бе смазан от отчаяние, смрадливецът не бе получил сърдечната криза, както Корки се бе надявал. Вместо да се смили над жертвата си и да й даде приспивателно, Корки бе добавил мощен халюциногенен наркотик в системата му. Надяваше се, че при това положение пленникът му няма да може да заспи и ще прекара най-тъмните часове между полунощ и зората в ада на предизвиканите от дрогата видения на измъчваната му жена. Докато угощаваше госта си с още по-развинтени фантазии за множеството сексуални насилия и физически жестокости, на които бе подложил малката Емили, на Корки му писна от сълзите и мъката, които човекът изливаше пред него. При тези обстоятелства един масивен сърдечен инфаркт не изглеждаше кой знае каква услуга, но миризливецът отказваше да съдейства. За човек, който уж обичаше жена си и дъщеря си повече дори от живота си, упорството му да оцелее бе неприлично, след като му беше казано, че семейството му се е превърнало в гниеща мърша. Като повечето привърженици на традицията, които тръбят вярата и принципите си, смрадливецът вероятно бе измамник. От време на време Корки забелязваше през скръпта на жертвата му да се прокрадва ярост.
В очите му се появяваше такава силно нажежена омраза, че можеше да те изпепели с един поглед, но тутък си се стопяваше в океана от сълзи. Може би само надеждата за отмъщение поддържаше миризливеца жив. Каква само заблуда! Освен това омразата унищожава единствено мразещия. С примери на прахосания си живот майката на Корки бе доказала истинността на това твърдение. Ловко и бързо Корки смени системата, след като бе добавил в новата препарат, който щеше да парализира жертвата му. Мускулната тъкан на смрадливеца бе така изтъняла, че едва ли имаше нужда от изкуствена парализа, но Корки не беше склонен да остави нещата на случайността. Колкото и да бе смешно, за да служи добре на хаоса, той трябваше да бъде организиран. Беше му нужна стратегия за победа, както и внимателно планирана тактика за осъществяване на стратегията. Без стратегия и тактика човек не можеше да бъде истински борец за хаос, само канибал като Джефри Дамър или откачена жена, която отглежда 100 котки и пълни двора си с буклуци, или пък бивш губернатор на Калифорния. Преди 5 години Корки се бе обучил да прави инжекции, да поставя канюли във вени, да слага системи за венозно вливане на глюкоза и лекарства и катетри както на мъже, така и на жени. От тогава няколко пъти му се беше удавала възможност да прилага уменията си на практика, както в случая с миризливеца. Справяше се с лекота, на която би завидяла всяка медицинска сестра. Всъщност той бе обучен от медицинска сестра, Мери Нолан. Тя имаше лице на Мадоната на Ботичели и очите на Пор. Той се бе запознал с Мери на университетска среща за хора, интересуващи се от утилитарна биоетика. Утилитаристите вярваха, че според стойността на всеки човек за обществото може да се реши дали той заслужава да му се оказват съответните здравни грижи. Тази философия поддържаше убийството чрез неполагане на грижи на инвалидите, децата с синдрома на Даун, хората над 60, които се нуждаят от скъпоструващо лечение като диализа или байпас, и много други. Срещата бе довела до много приятни и остроумни разговори и двамата с Мери Нолан се бяха сдушили от пръв поглед. И двамата пиеха каберне совиньон, когато се запознаха, и на третата чаша те се пожелаха. Няколко седмици по-късно, когато я помоли да го научи да бие правилно инжекции и да борави с системата за интравенозно вливане, Корки бе заявил с тъга, че здравето на майка му се влошава бързо. Ужасяваме мисълта, че иде денят, когато тя ще бъде прикована на легло, но бих предпочел да мога да се грижа сам за нея, вместо да я оставя на чужди хора в болницата. Мери го похвали, че е прекрасен син, и той се престори, че приема комплимента с скромност, което не беше трудно, защото той лъжеше както за здравето на майка си, така и за намеренията си. Старата кучка беше здрава като скала и Корки обмисляше идеята да инжектира нещо смъртоносно, докато спи. Той беше почти сигурен, че Мери подозира истината. Въпреки това тя изпълни желанието му и го научи. Отначало той си обясняваше готовността и да му предаде тези умения с страстните и чувства към него. Разгонените представители на семейство котки в джунглата не се съвкупяваха с свирепостта или честотата, с която го правеха Мери и Корки през няколкото месеца, в които бяха заедно. След време той осъзна, че тя разбира истинските му мотиви и няма нищо против тях. Нещо повече, той започна да подозира, че Мери се е само назначила като ангел на смъртта и прилага биоутилитарната си етика, като мълчаливо убива пациентите, за които смята, че нямат добро качество на живот и особена стойност за обществото. Той не можеше да си позволи да продължи да й бъде сексуална играчка при това положение. Рано или късно тя щеше да бъде арестувана и съдена, както винаги става с ангели от нейния сорт. В качеството си на нейн любовник Корки щеше да попадне под лупата на полицията, което щеше да застраши делото му, а може би и свободата му. Освен това, след като бяха изкарали повече от 3 месеца заедно, Корки започна да се чувства неспокоен да спи в едно легло с Мери Нолан. Макар като любовник да се ползваше с висока оценка при Мери, Корки не беше сигурен колко висока или ниска бе в нейните очи стойността му за обществото. За негово учудване, когато той повдигна внимателно въпроса да се разделят като приятели, Мери откликна с облегчение. Явно тя също не бе спала спокойно. В крайна сметка той бе решил да не убива майка си с инжекция, но усилията да се освои тези медицински умения не отидоха на вятъра. През изминалите години от тогава той бе видял Мери само два пъти и в двата случая на срещи на привържениците на утилитарната биоетика.
Те не бяха изгубили сладострастното привличане помежду си, но и недоверието си стоеше. С икономични и нежни движения, на които Мерино Ланди се възхитила, Корки изпълни обичайните процедурите върху миризливеца. Парализиращият препарат щеше да задейства, без да успива или замъглява разума на нещастника. С абсолютно ясно съзнание той щеше да прекара деня в мъчително изживяване на смъртта на жена си и дъщеря си. Сега трябва да се отърва от труповете на Рейчел и Емили, излъга Корки с замах, който му достави удоволствие. Бих ги дал на свинете да ги изядат, ако знаех къде да намеря свинеферма. Той си спомни една неотдавнашна новина за млада блондинка, чийто труп бе хвърлен в блатото на пречиствателна станция. Черпейки детайли от това престъпление, той съчини описание за клоаките, в които любимите членове на семейството на смрадливеца щяха да потънат. И това не му докара сърдечен пристъп. Късно тази вечер, когато се върнеше тук Селфрик Манхайм, Корки щеше да покаже на момчето този измършавял нещастник, за да го подготви за ужасите, които го очакваха. Страданията на Елфрик щяха да бъдат от малко по-друг характер от тези, които се полагаха на този някога арогантен почитател на Дикенс, Дикинсън, Толстой и Твен. Ако досадният инат не пукнеше от сърдечен пристъп през деня, Корки щеше да го убие преди полунощ. Той остави миризливеца на странните мисли, които биха могли да се родят в изкривения мозък на един традиционалист при такива обстоятелства, облече богато оборудваната си мушама и подкара БМВ-то си в декемврийския ден. В този час в града бушуваше новата буря. Громадни драконови стада от черни облаци гъмжаха от хоризонт до хоризонт, сплетени в колосална бушуваща маса, ехтяща от надигащ се рев и бял огън, който скоро можеше да бъде издухан в ослепителни, назъбени пламъци. За сега само кротко валеше, но съвсем скоро щеше да последва проливният дъжд, реките, пороите, водопадите от мащаба на Ниагара, потопът. Глава 49. Под закрилата на ангелите от Елхата и на снимката на непознатата мила жена Фрик се събуди невредим физически и душевно. Над центъра на библиотеката куполът от цветно стъкло изсветля под действието на зората, но цветовете останаха приглушени, защото толкова рано светлина беше слаба и сива. След като се вгледа за момент в снимката на майката от мечтите си, Фрик я сгъна и я върна в един от задните джобове на джинсите си. После стана от креслото. Прозя се и се протегна. Трябваше му известно време да приеме факта, че е жив. Отиде в далечния край на библиотеката и махна стола, с който бе подпрял бравата на вратата на туалетната, но не влезе да я използва заради огледалата вътре. Огледа се набързо, за да се увери, че няма никой, и поля саксията с палмата, която бе започнал да убива предишната вечер. Тази дейност му донесе облегчение, но съвсем не можеше да се каже същото и за дръвчето. Не се сещаше да има туалетна някъде в имението без преддверие с огледала. Необичайната туалетна щеше да свърши работа до някъде, но само докато можеше да я използва прав. Наложеше ли се да седне, щеше да закъса. Ако дъждът спреше или дори да не спреше, той можеше да излезе и да отиде до кедрите за дрозовата градина. Там можеше да свърши онова, което мечките вършат в гората, без да се взима предвид зимният им сън или яденето на мед от кошерите. Охраната щеше да го види, че отива до горичката и се връща оттам. За щастие вътре в нея нямаше наблюдателни камери. Ако някой го попиташе защо излиза в дъжда до гората, той щеше да отвърне без колебание, че е наблюдавал птиците. Не бива да забравя да вземе бинокъл за прикритие. Никой нямаше да се усъмни, че лъже. Хората очакваха момче с неговия смачкан вид да се занимава с наблюдаване на птици, да бъде цар по математика, да събира по модел чудовища от пластмасови парчета, да чете тайно списания за културисти и да колекционира покрай всичко останало собствените си засъхнали сополи. След като си бе изработил стратегията за решаване на туалетните нужди, той включи телефона в библиотеката, който бе изключил предната вечер. Очакваше линията му да зазвани веднага, но това не се случи. Издърпа креслото от елхата на мястото му. Угаси лампите и излезе от библиотеката. Докато затваряше вратата, някои от висящите ангели проблеснаха леко в здрачевината, едва докоснати от бледата светлина на бурята, която се процеждаше през цветното стъкло на купола. Молох идеше. Трябваше да се подготви. Той слезе по централното стълбище, пресече кръглото фоайе на парадния вход и се отправи по коридора към кухнята.
По пътя си гасеше лампите, които бе оставил да светят през нощта. Безмълвието на голямата къща при зори беше по-дълбоко и от тишината, която през дългата нощ я бе накарало да изглежда като идеалното място за сборище на призраци с най-различни намерения. Когато минаваше по край един от прозорците в кухнята, той забеляза, че дъждът е поутихнал и мерна кедровата горичка в далечината. В момента обаче не чувстваше никаква нужда да наблюдава птици. Обикновено Фрик избягваше кухнята в дните, когато господин Сатър, дяволският майстор-готвач, беше на работа. Това бе леговището на звяра, където многобройните пещи не можеха да не ти напомнят за Хензел и Гретел и за това, което за малко не бе ги сполетяло, където неминуемо се сещаш, че с точилката може да се нанесе смазващ удар, където очакваш да видиш, че ножовете и вилиците за месо са гравирани с надписа собственост на мотела Бейтс. Тази сутрин територията тук бе безопасна, защото господин Сатър, отколешен възпитаник на школата по готварство Кордон Блю и по-късно изкарал друга, също толкова престижна лудница, нямаше да приготвя закуската нито за семейството, нито за персонала. Още от началото на деня той щеше да започне да обикаля фермерския пазар, както и специализираните магазини, за да избере и уреди доставката на плодовете, зеленчуците, месата, деликатесите и без съмнение отровите, необходими за приготвянето на серията празнични пиршества, които той бе планирал с обичайната си зловеща потайност. Господин Сатър нямаше да се върне в Палацо Рос попреди обяд. Макар че беше нисък, Фрик стигаше крановете на мивката в кухнята. Той пусна водата и я нагласи да е приятно топла. Ако в кухнята имаше огледало, той не би се осмелил да се изкъпе там. Човек е толкова уязвим, когато се къпе, лишен е от всичките си защитни средства. Лицевите части на шестте хладилника от неръждаема стомана, както и на множеството фурни, имаха по-скоро матови, отколкото гланцирани повърхности. Те не ставаха за огледала и следователно едва ли биха послужили за ефтино и лесно убежище на духове, били те добри или зли. Фрик съблече ризата и потника си, но нищо повече. Не беше ексхибиционист. А и да беше, кухнята не беше подходящо място за подобни прояви. Той капна течен сапун с лимонов аромат от автомата върху книжни салфетки и насапуни с ръцете и горната част на тялото си, като обръщаше особено внимание на подмишниците си. После се изплакна и използва нови салфетки, за да се изсуши. Тък му беше затворил крана и беше свършил сбърсането, когато чу някой да идва. Стъпките идеха не от коридора, а от килера, където се държаха порцелановите и кристалните съдове и сребърните прибори. Фрик грабна ризата и потника си, хвърли се на пода и запълзя бързо като гущер надалеч от килера, завивайки зад най-близкия от трите централни, покрити с гранит кухненски острова. Върху този остров имаше 4 фритюрника за пържене на картофи, грамаден тиган, който хващаше 2 дозини палачинки една до друга, и огромна работна площ. Ако го хванеше да се крие тук, ухиленият господин Сатър можеше да го удере, да го изкорми, да го изпържи в фритюрника и да го изяде, докато малкото останали обитатели на къщата си спяха спокойно, в блажено неведение, че един извънземен чревоугодник си приготвя зловеща закуска. Когато се осмели да надникне зад ъгъла, той видя не господин Сатър, а госпожа Макбии. Нямаше спасение. Госпожа Макбии бе облечена за сутрешното си пътуване до Санта Барбара. Тя прекоси кухнята, влезе в офиса си и остави вратата отворена зад себе си. Тя щеше да подуши Фрик. Щеше да го подуши, да го чуе, да го усети по някакъв начин. Щеше да забележи капки вода по мивката, щеше да отвори кофата за буклук и да види мокрите салфетки и тозчас щеше да разбере какво е ставало и къде се крие той сега. Нищо не можеше да убегне от вниманието на госпожа Макби или да й попречи да стигне до логичния извод. Естествено, тя нямаше да го изкорми и изпържи в фритюрника, защото беше нормален човек и беше добра по душа. Ала щеше да настоява за обяснение какво търси гол до кръста в кухнята, току-що измит, извиновния вид на тъпко тарак с останки от канарче по устата. Тъй като тя бе наета от татко призрак, Фрик би могъл да заяви, че той също и се явява нещо като работодател и не е длъжен да й дава обяснения. Ако прибегнеше до този аргумент обаче, той щеше да се намери затънал дълбоко в меде, както би отбелязал с задоволство господин Сатър. Госпожа Макби знаеше, че е натоварена да изпълнява роля in loco parentis, и макар да не злоупотребяваше с тази си власт, тя гледаше сериозно на нея.
Ако се опиташе да измисли някакво фалшиво оправдание или да мине само с част от истината, за госпожа Макби и лъжата му щеше да бъде толкова прозрачна, колкото за него стъклото на прозореца, и тя инстинктивно щеше да разбере всичко, което се бе случило поне откакто се бе събудил в креслото. 20 секунди по-късно госпожа Макби щеше да го е стиснала за ухото с палеца и показалеца на дясната си ръка и щеше да го е закарала при саксията с палмата в библиотеката и от него. Щяха да текат реки от пот като от някой долен скитник, докато се мъчеше да обясни защо се бе опитал да унищожи дървото с двойна струя урина. За броени минути тя щеше да успее да измъкне от него всичко, от Молох до мъжа, от огледалото и до телефонното обаждане от Ада. След което връщане назад нямаше да има. Дори госпожа Макби с нейната невероятна способност да разграничава истината от лъжата нямаше да познае истината в този случай. Неговата история беше прекалено невероятна. Той щеше да й се види по-откачен от безбройните перковци от развлекателната индустрия, които по време на посещенията си в Палацо Роспо бяха удивлявали госпожа Макби с лудостта си през последните 6 години. Той не искаше госпожа Макби да се разочарова от него или да го помисли за мръднал. Мнението и за него беше важно за Фрик. Освен това, колкото по-дълго мислеше по въпроса, толкова по-ясно му ставаше, че ако се опита да убеди когото и да било, че е в контакт с пътуващ чрез огледала ангел-хранител, веднага щяха да го грабнат и да го отнесат на място, където да го подложат на групова терапия. В група от 6 психиатри с един единствен пациент, Фрик. Татко призрак си падаше по психиатрите почти толкова, колкото и по духовните наставници. Ето че госпожа Макби излезе от офиса си, затвори вратата и спря да огледа кухнята. Фрик се сниши за дострова с фритюрниците и тигана и затаи дъх. Щеше му се да можеше също така лесно да затвори порите си, за да престане да излъчва миризма. Главната кухня не можеше да се сравнява с лабиринта на тавана, макар че в нея се помещаваха не само 6 големи хладилника, но също и 2 високи хладилни камери, повече фурни от най-различни видове, отколкото в някоя пекарна, 3 добре отделени пространства за готвене с общо 20 газови котлона, място за планиране, място за печене, място за миене с 4 мивки и 4 съдомиялни машини, 3 острова, маси за обработка и планини от професионално оборудване с ресторантско качество. Собственикът на частна готварска компания заедно с 40 от служителите му можеха да работят тук заедно с господин Сатър и персонала на имението, без да си пречат. В тази кухня те подготвяха, сипваха по чиниите и сервираха сготвена вечеря за 300 души по време на парти, без да карат никого да чака. Фриг винаги наблюдаваше как го правят и всеки път това го впечатляваше. Ако 2 или 3 обикновени личности се бяха хванали да го търсят тук, шансовете да им избяга биха били добри. Ала госпожа Макби не беше обикновена в никакво отношение. Затаил дъх, той имаше чувството, че я чува как души. Ала баланица, локам си кръвчица. Добре, че не беше светнал лампите в кухнята, макар че тя сигурно щеше да види, че основната мивка е мокра. Стъпки. Фрик едва не скочи на крака, като по този начин щеше да се издаде, което изглеждаше по-мъдро, отколкото да чака да го видят как се гуши тук като някой жалък престъпник, гол до кръста и явно не с добри намерения. Но той осъзна, че стъпките се отдалечаваха. Вратата на килера се затвори. Стъпките отшумяха. Потресен и до някъде разочарован, че госпожа Макби също бе способна да направи грешка, Фрик задиша отново. След време той изпълзя до вратата на коридора, открехна я и се ослуша. В далечината се чу слабото бръмчене на сервизния асансьор, госпожа и господин Макби слизаха към гаража. Скоро те щяха да потеглят към Санта-Барбара. Той изчака няколко минути, преди да се осмели да тръгне от кухнята към пералното помещение в съседното западно крило, където се намираше и апартаментът на семейство Макби. За разлика от кухнята, която беше гигантска, пералното помещение беше просто огромно. Фрик обичаше аромата му на препарати за пране и колосване, белина, на памучен плат под гореща ютия с пара. Фрик спокойно би могъл да изкара втори ден с същите джинси и риза. Но той се страхуваше, че господин Труман можеше да забележи и да се заинтересува за причината. Госпожа Макби би забелязала моментално и би настояла да чуе причината за такава немарливост. Господин Труман не можеше да се мери по бързина с госпожа Макби. Но като бивш полицай нямаше да пропусне да забележи носените цял ден замърсени и смачкани дрехи.
Колкото и малка да бе вероятността, че нещо зло и подобно на змия го чака в апартамента му, Фрик нямаше намерение да пробва в близко бъдеще. Нямаше да отиде там да се преоблече. Понеделник бе ден за пране. Госпожа Карстеърс, една от дневните прислужнички, която се грижеше за прането, връщаше изпраното на членовете на семейството и персонала на следващата сутрин. Фрик намери изгладените си джинси, панталони и ризи окачени на количка, подобна на тези, с които хотелските носачи разнасят сложените в калъфи костюми и багаж. Сгънатото му бельо и чорапи бяха подредени на дъното под закачените дрехи. Изчервен, чувствайки се като перверзен тип, той се съблече гол в пералното помещение. Сложи си чисто бельо, джинси и бархет на риза на сини и зелени квадрати, чиято кройка позволяваше да се носи отгоре над панталона, като хавайска. Той премести портмонето си изгънатата снимка от старите си джинси и сложи мръсните дрехи в коша под семейния улей, обслужващ втория и третия етаж. Окуражен от успешно проведените операции по удовлетворяването на естествените нужди, измиването и преобличането при такива тежки военни условия, Фрик се върна в кухнята. Влезе предпазливо. Боеше се, че госпожа Макби го чака там с думите. Ех, господинчо, мислиш ли, че така лесно можеш да ме излъжиш? Но нея я нямаше. Той извади от килера една малка количка от неръждаема стомана с два плота. Подкара я из кухнята и започна да я товари с неща, които щяха да му трябват в потайното място. Понечи да вземе опаковка с 6 кока-коли, но тази напитка не беше вкусна топла. Вместо това той сложи опаковка от 4 диетични оранжади, които бяха фантастични дори с стайна температура, и 6 350 мл шишета с вода. След като сложи няколко ябълки и една кесийка пред цели върху количката, той разбра, че е направил грешка. Когато се криеш от убиец-психопат, чието сетива са изострени като надебнеща пантера, да хрупаш шумно храна беше също толкова неразумно, както да пееш коледни песни, за да минава по-лесно времето. Фрик смени ябълките и пред целите с банани, кутия шоколадови понички и няколко блокчета овесени ядки с стафиди. Добави една пластмасова торбичка с цип, в която да слага обелките от бананите. Ако ги оставеше на открито, те щяха да миришат силно, докато почерняваха. Според филмите всеки сериен убиец имаше обоняние, по-силно от това на вълк. Обелките от банани можеха да струват живота на Фрик, ако не ги опаковаше в добре затворен плик. Едно руло книжни салфетки. Няколко опаковани в станиол влажни кърпички. Дори когато се криеше, искаше да поддържа хигиената си. От един бюфет, пълен с най-различни празни контейнери, той избра два еднолитрови меки пластмасови буркана с капачки на винт. Те щяха да свършат работата на палмата. Господин Сатър, бидейки един много неуравновесен човек, бе запасил кухнята с 10 пъти повече прибори, отколкото някога биха потрябвали, дори ако целият персонал се захванеше да тренира хвърляне на ножове и тръгнеше да работи по карнавалите. Три полици на стената и 4 чекмеджета предлагаха достатъчно остриета, с които би могла да се въоръжи цялата богата на кокосови орехи нация на Тувалу. Фрик извади един касапски нож. В съответствие с размерите му, острието бе широко като мачете, страховито на вид, но не повратливо. Той избра вместо него един по-малък, но внушителен нож, с 15 см острие, свирепо заострен връх и така наточен, че можеше да разцепи човешки косъм. От мисълта, че може да го забие в човек, му се повдигна. Сложи ножа на долния плот на количката и го покри с кърпа за чинии. Не се сещаше за нищо друго, което за сега да му трябва от кухнята. Господин Сатър, заед с пазаруване и без съмнение сменящ люспестата си кожа с нова, не се очакваше да пропълзи в палацо Роспос часове, но Фрик не можеше да не бърза да се измъкне от владенията на майстор-готвача. Да се качи на сервизния асансьор беше прекалено опасно, защото той се намираше в западното крило, недалеч от апартамента на господин Труман. Фрик се надяваше да избегне среща с шефа на охраната. Асансьорът за гости в източния край на северния коридор щеше да е по-безопасен. Внезапно подгонен от гузната си съвест, той избута количката през летящите врати в коридора, зави надясно и едва не връхлетя върху господин Труман. Много си подранил тази сутрин, Фрик. Ами, има работа за вършене, разни неща. Измърмори Фрик, ругайки се вътрешно, че в гласа му звучат фалшиви и гузни нотки и че той много прилича на някой разсеян хобит. За какво ти е всичко това?
посочи господин Труман към количката. Ами такова. За апартамента ми. Неща, които ми трябват за апартамента ми. Фрик се чувстваше страшно засрамен, беше толкова жалък, прозрачен, глупав. Туйно и за пиене и закуски, добави той и му се прииска да се шамароса. Ще лишиш една от прислужничките от работа. О, не, не искам. Затваряй си устата, затваряй си устата, затваряй си устата. Повтаряше си той, но не можа да се удържи. Те са ми симпатични. Всичко наред ли е, Фрик? Добре ли си? Разбира се, че съм добре. А вие? Оглеждайки смръщено предметите върху количката, господин Труман каза. Искам да си поговорим още за телефонните обаждания. Доволен, че бе покрил ножа с кърпа, Фрик попита. Кои обаждания? Ония с пъхтенето. А, да, пъхтенето. Сигурен ли си, че не ти каза нищо? Пъхтеше. Само пъхтеше. Странното е, че нито едно от тези обаждания, за които ми разказа, не е отразено в автоматичния телефонен запис на компютъра. Ами, естествено, сега, когато Фрик знаеше, че тези обаждания се правят от свръхестествено същество, което се придвижва по огледала, представя се като ангел-хранител и използва само идеята за телефон, никак не му се виждаше странно, че обажданията не са отразени в телефонния запис на компютъра. Не се очудваше вече и защо господин Труман не беше вдигнал телефона предишната вечер, макар да беше звънил цяла вечност. Непознатият от телефона винаги знаеше къде се намира Фрик, в стаята с влакчетата, в винарската изба, в библиотеката, и като използва свръхестествените си сили и само идеята за телефон, караше линията на Фрик да звъни не из цялата къща, а само в помещението, където момчето щеше да я чуе. На Фрик страшно му се искаше да обясни тази шантава ситуация на господин Труман и да му разкаже за странните неща, които се бяха случили предишната вечер. Но още докато събираше кураж да направи признанието си, той си помисли за шестимата психиатри и за намерението им да изкарат стотици хиляди долари, като го държат легнал удобно и му говорят колко тежко е да си единственото дете на най-голямата кинозвезда в света, докато той или експлодираше на милиони парчета, или успяваше да избяга и да се скрие на край света. Не ме разбирай погрешно, Фрик. Не искам да кажа, че тези обаждания са плод на фантазията ти. Сигурен съм, че не са. Ръцете на Фрик се бяха изпотили от стискане на дръжката на количката. Той ги избърса в панталона си и се усети, че не трябваше да го прави. Дланите на всеки гнусен престъпник на света навярно се изпотяват в присъствието на полицай. Сигурен съм, че не са, продължи господин Труман, защото снощи някой ми позвани на една от личните ми линии и това също не бе отразено в записите. Изненадан от тази новина, Фрик престана да трие ръцете си и попита. Лъхтящият тип ли беше? Не, не беше лъхтящият. Някой друг беше. Кой? Навярно грешка. Фрик погледна към ръцете на началника на охраната. Не можеше да каже дали дланите му са потни. Очевидно, продължи господин Труман, има някакъв проблем с софтуера на телефонните записи. Освен ако той не е призрак или нещо подобно, изтърва се Фрик. Не беше лесно да се разгледа изразът, който премина по лицето на господин Труман. Призрак ли? Какво те кара да мислиш така? Фрик беше на ръба да направи пълно признание, когато си спомни, че майка му веднъж я бяха вкарали в лудницата. Тя бе прекарала там само 10 дни и не я бяха затворили заради сериозни прояви, като налитане с брадва да коли хора. Въпреки това, ако Фрик се разприказваше за странните неща, които бяха станали напоследък, господин Труман щеше със сигурност да си спомни, че Фреди Ниландър бе лежала в клиника за временно откачили. И щеше да заключи, че той се е метнал на майка си. И без съмнение щеше веднага да се обади на най-голямата кинозвезда в света, която в момента бе на снимки в Флорида. След което татко призрак щеше да изпрати един специален мощен отряд от психиатри. Какво искаш да кажеш с този призрак, Фрик? Поткани го господин Труман. Фрик се заеда хвърля лопата след лопата оборска тор върху зрънцето истина, която бе издал, с надеждата, че ще може да произведе една, поне до някъде убедителна лъжа от него. Ами нали знаете, че баща ми държи специален телефон за обаждания от призраци? Помислих си, че някой от тях може да се е обадил на грешната линия. Господин Труман го изгледа така, сякаш не можеше да реши дали наистина Фрик може да бъде такъв глупак, на какъвто се прави.
Тъй като не беше велик актьор като баща си, Фрик знаеше, че няма дълго да издържи на разпита на бивш полицай. Нервите му се бяха изопнали така, че най-много след минута щеше да му се наложи да използва единия от пластмасовите буркани. Значи, такова, трябва да бягам, имам работа горе в апартамента ми, разни неща. Промърмори той и отново усети, че гласът му е като на някой братовчет от малоумния клон на клана Хобит. Той заобиколи с количката господин Труман и без да погледне назад, я подкара на изток по главния коридор. Глава 50. Кубето на Богородицата на Анджелис се осветяваше от златен фар. Високо над кубето, на върха на радарната мачта, червената предупредителна лампа за самолетите премигваше в сивата мъгла, сякаш бурята беше звяр и това беше злобното му циклопско око. Докато се качваше от гаража на петия етаж с асансьора, Итан слушаше богато оркестрирана версия, включваща цигулки и голяма секция от валт хорни, на класическа песен на Елвис Костело. Тази окачена на кабели кабина, слизаща и качваща се 24 часа в денонощието, представляваше предна позиция на ада в постоянно движение. Залата за почивка на лекарите на петия етаж, за която той бе получил опътвания по телефона, беше едно мрачно помещение без прозорци, с автомат за закуски и напитки и две маси с пластмасова повърхност в средата. Оранжевите пластмасови предмети около масите не оправдаваха до голяма степен името столове, също както и стаята не отговаряше на грандиозното си название на вратата. Итан, който бе пристигнал 5 минути по-рано, пусна монети в един от автоматите и си избра кафе без мляко. Когато отпи от него, той разбра какъв е вкусът на смъртта, но въпреки това го изпи, защото беше спал само 4-5 часа и имаше нужда от ободряване. Доктор Кевин О'Брайан пристигна точно на време. Около 45 годишен, с приятна външност, той имаше леко загрижения вид и внимателно прикритата, но все пак осезаема нервност на човек, който е прекарал 2/3 от живота си в усилено обучение само за да открие, че тоягите, размахвани от здравните застрахователи, държавните бюрократични органи и лакомите адвокати деградират професията му ежедневно и унищожават системата на здравеопазването, на която той е посветил живота си. Ъгълчетата на очите му бяха сбръчкани. Той облизваше често устните си. Бледата му кожа бе придобила сивкав оттенък от постоянния стрес. За нещастие той изглеждаше умен, което нямаше да му позволи дълго да се залъгва, че плаващият пясък под краката му е твърда почва. Макар че не беше лекарът, водещ случая на Дънкан Уислър, доктор О'Брайан се бе оказал дежурен, когато сърцето на Дъни бе спряло. Той бе предприел всички процедури по съживяването на изпадналия в клинична смърт пациент и бе издал командата за прекратяване на героичните усилия. Смъртният акт носеше неговия подпис. Доктор О'Брайан бе донесъл цялата документация за пациента, събрана в три обемисти папки. По време на разговора им той постепенно разпростря цялото им съдържание върху една от масите. Те седяха един до друг на оранжевите псевдостолове, за да могат да разглеждат документите заедно. Комата на Дъни бе причинена от церебрална хипоксия, недостиг на кислород в мозъка за дълъг период от време. Данните от енцефалограмите, както и от ангиографските изследвания, компютърната томография и ядрено-магнитния резонанс показваха недвусмислено, че дори да бе излязъл някога от комата, той щеше да страда от много тежки увреждания. Дори сред пациентите, изпаднали в най-дълбоката кома, обясни О'Брайан, където почти или напълно отсъства забележима дейност в главния мозък, в продълговатия мозък е съхранена достатъчно функционалност, която позволява проявата на някои автоматични реакции. Пациентите продължават да дишат самостоятелно. От време на време може да се изкашлят, да премигнат, дори да се прозеят. През по-голямата част от престоя си в болницата Дъни бе дишал самостоятелно. Преди 3 дни състоянието му се бе влошило и се бе наложило да го сложат на апарат за изкуствено дишане. Той не бе в състояние повече да диша самостоятелно, без механична помощ. През първите седмици в болницата, макар да се намираше в дълбока кома, той бе кашлял, кихал, прозявал се и премигвал от време на време. Понякога дори бе въртял очи. Постепенно честотата на тези автоматични реакции бе намаляла и накрая те напълно бяха изчезнали. Това подсказваше, че функционалността на продълговатия мозък намалява постоянно. Предишната сутрин сърцето на Дъни беше спряло.
Дефибрилацията и инжектирането на епинефрин го бяха накарали да заработи отново, но само за кратко. Автоматичната дейност на кръвоносната система се поддържа от долната част на продълговатия мозък, продължи доктор О'Брайен. Беше ясно, че сърцето му е спряло, защото продълговатият му мозък е престанал да функционира. Нищо не може да се направи при необратими увреждания на продълговатия мозък, те неминуемо завършват със смърт. В случай като този пациентът не се слага на изкуствен бял дроб и сърце, за да му осигурят принудително кръвообращение и дишане, освен ако близките му не настояват за това. Те трябва и да бъдат в състояние да поемат разноските, защото застрахователите биха отказали да платят въз основа на факта, че е невъзможно пациентът някога да дойде в съзнание. Вие сте упълномощен да вземате решения, свързани с лечението на господин Уислър, рече О'Брайен. Да. И сте подписали преди известно време съгласие, че не трябва да се полагат други героични усилия, освен апарат за изкуствено дишане, за поддържане на живота му. Правилно, потвърди Итан. И нямам никакво намерение да подавам иск в съда. Това искрено уверение не предизвика видимо облегчение в израза на О'Брайен. Очевидно той бе сигурен, че колкото и безупречни да бяха съвестните медицински грижи, положени за Дъни, върху него ще се стовари цяла лавина от адвокати. Доктор О'Брайен, случилото се с Дъни след оставянето на трупа му в моргата е съвършено отдален въпрос, който няма нищо общо с вас. Но аз съм не по-малко загрижен за него, отколкото сте вие. Два пъти съм го обсъждал с полицията. Направо съм озадачен. Искам да знаете също, че не обвинявам служителите в моргата за изчезването на трупа. Те са съвестни хора, рече О'Брайен. Сигурен съм в това. Каквато и да е причината, тя не е по вина на болницата. Обяснението е извън рамките на обикновеното. Лекарят си позволи да се надява, че може да пусне малко боя на лицето си. Извън рамките на обикновеното. Какво може да е то? Не знам. Обаче на мен ми се случиха разни удивителни неща през последните 24 часа и ми се струва, че всичките са свързани по един или друг начин с Дъни. Затова исках да поговоря с вас тази сутрин относно. Слушам. Докато търсеше думите си, Итан дръпна стола си назад и се изправи. 37-те години, през които бе вярвал в разума и разумността, връзваха езика му. Много му липсваше прозорец. Ако можеше да наблюдава дъжда навън, щеше да има извинение да не гледа О'Брайен в очите, когато му задава нужния въпрос. Докторе, вие не сте лекарят, отговарящ за Дъни. Да разговаряш, взирайки се мрачно в автомат, пълен с шоколад и бисквити, изглеждаше много ексцентрично. Но сте участвали в лечението му. О'Брайен чакаше мълчаливо. Изпил кафето си, Итан взе картонената чаша от масата и я смачка. И след случилото се вчера се обзалагам, че знаете всичко, което пише в документите в папката му по-добре от всеки друг. На сън да ме пипнеш, ще го кажа, потвърди О'Брайен. Итан занесе чашата до кошчето за буклук и продължи. Има ли нещо в него, което смятате за необикновено? Не мога да намеря ни най-малкия пропуск в диагностицирането, лечението или спазването на протокола при съставянето на смъртния акт. Нямах предвид това. Итан пусна чашата в кошчето и закрачи из стаята, вперил поглед в пода. Аз действително смятам, че вие и болницата нямате никаква вина за нищо. Като казвам необикновено, имам предвид нещо. Странно, свръхестествено. Свръхестествено. Да. Не знам как друго яче да го нарека. Доктор О'Брайен остана безмълвен толкова дълго, че Итан престана да крачи из стаята и вдигна очи от пода. Лекарът дъвчеше устна, забил поглед в купищата документи. Значи има. Предположи Итан. Той се върна до масата и седна в оранжевия инструмент за мъчение. Нещо свръхестествено, така ли? Да. Ето тук, в папката. Не го споменах, защото е безсмислено. Какво е то? Може да се изтълкува погрешно като доказателство, че е излязъл от комата за известно време, но това не е вярно. Някои пък го отдадоха на проблем в работата на апарата, но такъв нямаше. На кой апарат? На енцефалографа. Този, който записва мозъчните му вълни. О'Брайен дъвчеше устната си. Докторе. Лекарът срещна погледа на Итан и въздъхна. Бутна стола си назад и стана. По-добре ще е сам да го видите. Глава 51.
Корки паркира на грешната улица и извървя под студения дъжд трите преки до дома на Трьоки и Аурот. Тази буря беше по-ветровита от понеделнишката, кършеше слабите клончета от палмите, търкаляше една празна пластмасова кофа за буклук по средата на улицата, скъса платното на един навес над прозорец, който зашляпа шумно с свободния си горско-зелен край. Чайните дървета размахваха жилавите си клонки, сякаш се шибаха с къмшици и искаха да се само разкъсат. Пиниите губеха мъртвите си кафяви игли, които кръжаха във вихъра, дарявайки го със способността да жили и дори да ослепява. Докато вървеше, Корки видя един умрял плъх да се носи по водата, шурнала в канавката. Отпуснатата глава на гризача се извъртя към него и се видя едно празно очно гнездо и една млечно око. Величествената прекрасна гледка породи в него желанието да намери време да се включи в честването на безредието, да добави малко дяволит хаос от себе си. Купнееше да отрови някое и друго дърво, да пусне в пощенските кутии сеещи омраза листовки, да пръсне пирони под гумите на паркирани коли, да запали някоя къща. Ала този ден беше определен за други дейности и той имаше много запланувани задачи. В понеделник той бе приел ролята на дяволит негодник, на забавен пакостник, играещ си на нихилизъм, но днес той трябваше да бъде сериозен воин на анархията. Кварталът беше смесица от най-доброто в американската архитектура от началото на 20 век, представена от двуетажни къщи с повдигнати входни веранди и класическите калифорнийски едноетажни бунгала, в които се съчетаваха елементи от много архитектурни стилове. Стопаните им проявяваха голямо старание в поддръжката им и ги разкрасяваха допълнително с покрити с тухли пътеки, огради от железни колове, цветни лехи. За разлика от тях бунгалото на Трьоки и Аурот се намираше зад полуизсъхнала тревна площ, обрасла по краищата с гъст хръсталак. До него водеше напукана и неравна пътека от бетон. Под покрива от мексикански керамиди мръсните заплетени останки от отдавна изпразнени гнезда се свличаха от страхите, а мазилката по стените бе напукана и олющена и се нуждаеше от обновяване. Сградата приличаше на собственост на джудже, на което му е писнало да живее под мостовете без никакви удобства, но няма нито знанията, нито трудолюбието, нито чувството за гордост, необходими за поддържането на един дом. Корки натисна звънеца, но вместо мелодичен звън се чу скърцащото дрънчене на счупен ръждясал механизъм. Той обичаше това място. Тъй като Корки се бе обадил предварително и бе обещал пари, Трьоки и Аурот чакаше на вратата. Той я отвори още преди туберкулозната кашлица на звънеца да бе престанала да дращи по ухото на Корки. В зайналата дупка на вратата се надвеси уродът, Нед Хокънбери, с намусена физиономия и провиснало шкембе, боси крака 43-ти размер, облечен с сиво долнище на анцук и концертна тениска на траш метал групата Мегадет. Той рече: «Приличаш на буркан с горчица». «Вали», отбеляза Корки. «Грозен си като пъпка на газа на Годзила. Ако те е страх, че ще ти намокря килима». «Този килим е такава хубост, че цяла тълпа фиркани да се издрайфат и да се изпикаят на него, няма да му навреди». Хокънбери се обърна и се затътри към хола. Корки влезе и затвори вратата след себе си. Килимът изглеждаше така, сякаш беше покривал пода в хамбар. Ако дойдеше ден колекционерите и музеите да започнат да събират мебели с пластмасово покритие, имитиращо махагони тапицирано с синтетичен плат на зелени и сини раиета, Хокънбери щеше да забогатее. Двата най-хубави предмета в хола бяха едно кресло, обсипано с трохи от царевичен чипс, и телевизор с голям екран. Прозорците бяха малки и наполовина покрити с пердета. Всички лампи бяха загасени, единствената светлина идваше от телевизионния екран. На Корки му беше приятно в мрака. Въпреки привързаността си към хаоса, той се надяваше никога да не му се наложи да види вътрешността на тази къща посред бял ден. «Последната информация, която ми даде, е точна, доколкото мога да я проверя», рече Корки, «и много полезна. Казах ти, че познавам къщата по-добре, отколкото онзи скапан актьор познава пишката си. До уволнението си с щедра компенсация за предварително прекратен трудов договор заради това, че бе правил номера, оставяйки съобщение на телефонния секретар на линията, която работодателят му бе заделил за обаждания от мъртвите, Нед Хокънбери бе работил като пазач в Палацо Роспо. Казваш, че са назначили нов началник на охраната. Не мога да гарантирам, че той не е променил някои от процедурите. Разбирам. Носиш ли ми 20 000? Да, тук са.
Корки измъкна ръката си от огромния рукав на мушамата си и бръкна в един от вътрешните джобове да извади плика с пари, второто възнаграждение за Хокънбери. Макар да бе до някъде прикрито от високо закопчената жълта яка на мушамата и шапката с периферия за предпазване от дъжд, по лицето на Корки трябва да се бе изписало повече от презрението, отколкото бе възнамерявал да покаже. Кървясалите очи на Хокънбери се замъглиха от самосъжаление и пластилиновото му лице се намачка на повече и по-дълбоки бръзди. Не бях такава отрепка преди. Нямах шкембе. Бръснех се всеки ден. Поддържах се чист. Тревата в градината ми беше зелена. Онова копеле ме уволни и ме съсипа. Нали каза, че Манхайм ти е дал щедра компенсация за предварително прекратения трудов договор? Накара ме да си продам душата, както сега вече ми е ясно. А и Манхайм не взе като истински мъж да ме уволни лично. Накара Штурото сигурно да го направи. Мин Дюлак. Точно така. Мин ме заведе в розовата градина и ми наля чай. И аз го изпих от учтивост, въпреки че имаше вкус на пикня. Ти си един истински джентълмен. Седим си значи на масата, заобиколени от рози, с бяла дентелена покривка и скъпи чаши. Звучи добре. И той ми разправя да се погрижа за душата си. Аз не само се отекчавам до смърт, ами си мисля и че мине по-откачен, отколкото съм подозирал, и изведнъж, цели 15 минути по-късно, осъзнавам, че става дума за уволнение. Ако ми беше казал от самото начало, нямаше да има нужда да му пия пикливия чай. Много травматизиращо наистина, Корки се престори, че му съчувства. Не бях травматизиран, бе, пъпколайняна. За какъв ме имаш? Да не съм педал, който се надрисква от мъка, щом някой го погледне накриво. Не бях травматизиран, а урочасен. Урочасен. Урочасен, прокълнат, омагьосен, каквото искаш го наречи. Идиотът Мин Дюлак има дяволски способности. Той ме съсипа завинаги в розовата градина. От тогава насам непрекъснато се плъзгам надолу към пропастта. На мен ми прилича на обикновен холивудски мошеник. Слушай мен, тази невестулка е истински зъл магьосник, който ме урочаса. Корки подаде плика с парите, но после дръпна ръката си, когато урочасената отрепка посегна към него. Един момент. Не се опитвай да ме разиграваш, рече Хокънбери, надвесен над Корки и намусен, сякаш някой току-що бе откраднал яйцата, снесени от кокошката му. Ще си получиш парите, увери го Корки. Искам само да чуя как си се здобил с третото си око. Хокънбери имаше само две свои очи, но на веришка на врата му висеше нечие чуждо око. Вече два пъти ти го разказвах. Обичам да го слушам. Много хубаво го разказваш. Разсмиваш ме. Смръщвайки лице до степен, в която заприлича на китайската порода куче с сбръчка на кожа шарпей, Хокънбери се опита да си представи себе си в ролята на разказвач и идеята, изглежда, му хареса. Преди 25 години започнах да работя в охраната на рок-групи, пътуващи по турнета. Не че съм ги планирал или ръководил. Не съм по тази част. Ти винаги си бил бияч, предвари го Корки. Да, винаги съм бил бияч. Внушавал съм страх на откачените фенове, дето са се надрусали до безумие. Пазил съм по турнетата на Rolling Stones, Megadeth, Metallica, Van Halen, Alice Cooper, Meatloaf, Pink Floyd. Queen. Кис, добави Корки, дори и на Майкъл Джаксън, когато все още беше Майкъл Джаксън. И на Майкъл Джаксън на времето, когато все още беше Майкъл Джаксън, ако изобщо някога е бил, съгласи се Хокънбери. Та това се случи по време на едно триседмично турнес. Не си спомням добре. Може да бяха Eagles или Peaches и Herb. Или пък Кептън и Тенил. Може. Някоя от тия трите групи. Тълпата взе веднъж, че се надруса така яко, че за малко да им се пръснат ташаците, много страшна дрога се въртеше във въпросната вечер. И ти усети, че може да се втурнат към сцената. И аз усетих, че може да се втурнат към сцената. Достатъчно е един идиот панкар с паниран мозък да се хвърли към групата и мелето започва. Човек трябва да го предвари, подкрепи го Корки. Да го предвари, да го събори в мига, когато понечи да тръгне, или още 200 перковци ще го последват. Та този си не е коспънкар. Кой разказва тази история? Възрупта Хокънбери. Аз или ти? Ти. Тя си е твоя. Ама на мен много ми харесва. В знак на възмущение от прекъсванията Хокънбери се изплю на килима.
Та този си некоспанкар се напъна да скочи на сцената и да се опита да се приближи до Пийчи си хърб. Или до Кептън. Или до Тенио. Аз му виквам, хвърлям се към него, а той ми показва кукиш, тъпакът му с тъпак, което ми дава пълното право да му фрасна един. Хокънбери вдигна юмрук, огромен като свински бут. Стоварих му Булуинкъл с всичка сила по мутрата. Наричаш десния си юмрук Булуинкъл? Да. А левия, Роки. Роки така и не ми потрябва. Цапърдосах го с Булуинкъл така яко, че едно от очите му изхвръкна. Изненада ме, но въпреки това успях да го хвана. Изкуствено око. Панкарът припадна, а аз задържах окото. Поръчах да ми направят медальон от него. Медальонът е страхотен. Изкуствените очи не са направени от стъкло. Те са тънки пластмасови черупки. Ирисът е нарисуван на ръка от вътрешната страна. Много са готини. Много, съгласи се Корки. Накарах един приятел художник да ми направи стъклена топка, в която да държа окото, за да не се разваля. Това е цялата история. Дай ми сега 20 хиляди. Корки му подаде увитата в найлонова торбичка бала пари. Също както бе сторил с първоначалната сума от 20 хиляди по време на първата от предишните им три срещи, Хокънбери обърна гръб на Корки и се отправи към масата в къта за хранене, за да преброи една по една новите 100 доларови банкноти. Корки го застреля три пъти в гърба. Хокънбери се строполи на пода и постройката се разтресе. Падането на едрия мъжага вдигна по-голям шум от изстрелите, защото пистолетът имаше заглушител, който Корки бе купил от един грижещ се за оцеляването си анархист с солидни връзки сред една воинствена група, бореща се срещу яденето на телешко месо. Те произвеждаха заглушителите както за собствена употреба, така и за набиране на средства. Всеки изстрел прозвуча, все едно че някой бе изфъфлил думата сопа. Това бе оръжието, с което той бе ранил майката на Ролф Рейнард в ходилото. Предвид страховитите размери на Хокънбери, Корки не можеше да разчита на шиша за разбиване на лед да свърши работата. Той се приближи към якия като бик мъжага и изстреля в него още три куршума, за да е сигурен, че в Роки и Булуинкъл не е останал никакъв замах. Глава 52. През два прозореца се виждаха размитото небе и градът, който се разтваряше в дъждовните капки и изпаренията. По-голямата част от помещението, където се съхраняваше архивът на Богородицата на Анджелис, беше разделена от високи шкафове, пълни с папки. Близо до прозорците бяха разположени 4 бюра с компютри, две от които бяха заети. Доктор О'Брайан седна на едно от свободните места и включи компютъра. Итан придърпа един стол близо до него. Лекарят вкара един диск в компютъра и обясни. Господин Уислър започна да страда от затруднено дишане преди 3 дни. Трябваше да бъде сложен на апарат за изкуствено дишане и затова бе преместен в реанимацията. Когато дискът се отвори, на екрана се появи името Уислър, Дънкан Юджин заедно с болничния номер на Дъни и друга жизнено важна информация, събрана при приема му. По време на престоя му в реанимацията, продължи О'Брайан, дишането, пулсът и мозъчната му дейност бяха под постоянно наблюдение и данните се изпращаха до работните места на сестрите от отделението. Това е стандартна процедура от край време. Той щракна с мишката няколко пъти. Останалото е сравнително ново. Системата записва електронно данните, събрани от приборите за наблюдение през целия престой на пациента в реанимацията. За евентуална проверка по-късно. Итан се досети, че записите се пазят като доказателство за защита срещу бъдещи неоправдани съдебни дела. Това е енцефалограмата на Уислър при влизането му в реанимацията в 4:20 след обед миналия петък. Един невидим писец рисуваше непрекъсната линия от ляво надясно по безкрайно протичаща графика. Това са електрическите мозъчни импулси, измерени в микроволтове, продължи О'Брайан. Монотонна крива от пикове и спадове описваше мозъчната активност на Дъни. Пиковете бяха ниски и широки, спадовете – сравнително стръмни и тесни. Картината на делта вълните е типична по време на нормален сън, обясни О'Брайан. Но тези делта вълни не са същите като при обикновена нощна почивка. Тези пикове са по-широки и значително по-ниски от обикновените делта вълни, осцилациите на влизане и излизане от спадовете са по-плавни. Електрическите импулси са редки, с намалена амплитуда и сила. Това е състоянието на дълбока кома, в което се намираше Уислър. Така. Нека сега да превъртим към навечерието на смъртта му. Към неделя вечер. Да.
часове от наблюдение се извъртяваха на екрана за минута. Необикновените делта вълни се замъгляваха и подскачаха съвсем лекичко, защото измененията от вълна на вълна бяха минимални. Част от компресирани данни, прегледани за секунди, изглеждаха твърде подобни на която и да е минута от същите данни, разглеждани в реално време. Кривите бяха до такава степен еднакви, че Итан не би разбрал колко часа или дни от данни се извъртяваха, ако времето не се показваше на екрана. Събитието се случи в последната минута преди полунощ в неделя, рече О'Брайън, превключи данните да показват в реално време и попадна на 11, 23 и 22 часа в неделя вечерта. След още две кратки бързи превъртания той пусна нормалния запис от 11,5809. От тук остава по-малко от минута. Итан усети, че се накланя напред на стола. Пориви от дъжд блъскаха по стъклата на прозорците, сякаш вятърът, разгневен от раните си, изплюваше натрошените си зъби. Един от хората, заемащи другите работни места, си беше тръгнал. Жената, която беше останала, говореше тихичко по телефона. Гласът ѝ беше напевен и леко мистериозен, подобен на гласовете, които оставят съобщения на телефонния секретар, обслужващ линия 24. Ето го, рече доктор О'Брайън. В 11,59 ленивите до тогава делта вълни сякаш внезапно полудяха, остри, неравни скокове и спадове. Това са бета вълни, силно изявени бета вълни. Бързата осцилация показва, че пациентът се съсредоточава върху външен стимул. Какъв стимул? Попита Итан. Нещо, което вижда, чува, чувства. Нещо външно. Какво би могъл да вижда, чува или чувства в състояние на кома? Това не е крива на човек в кома, а на индивид в пълно съзнание, който е нащрек и е разтревожен от нещо. И това е резултат от неправилна работа на апарата. Според няколко души от персонала става дума за грешка на машината, но... Вие не сте съгласен. Загледан в екрана, О'Брайън се поколеба. По-добре да довърша историята. Най-напред. Когато сестрата в реанимацията видяла данните, тя веднага отишла при пациента, мислейки, че е излязъл от комата. Но той бил също така отпуснат и безжизнен, както и преди. Възможно ли е да е сънувал? Попита Итан. О'Брайън поклати категорично глава. Кривата на сънуването е много характерна и лесно се разпознава. С научни изследвания са установени 4 стадия на съня и на всеки от тях съответства определен тип вълна. Нито една от тях не е като тази. Амплитудата на бета вълните започна да се увеличава. Пиковете и спадовете станаха остри като игли, измествайки предишните неравни плата, изпусканията помежду им бяха стръмни. Сестрата извикала лекар, продължи О'Брайън. Лекарът извикал още един свой колега. Никой не намерил физически доказателства, че Уислър е излязъл и в най-малка степен от дълбоката кома. Апаратът за изкуствено дишане продължавал да действа. Пулсът му бил бавен и не съвсем равномерен. И въпреки това според енцефалограмата мозъкът му произвеждал бета вълните на човек в пълно съзнание. Казахте и че е бил разтревожен. Бета кривата на екрана подскачаше лудо нагоре-надолу, спадовете се стесняваха, разстоянието между най-високите и най-низките точки на всеки елемент се увеличаваше, докато започна да наподобява кривата, рисувана от сейзмограф по време на земетресение. В някои моменти може да се каже със сигурност, че той изглежда разтревожен, в други – развълнуван, а в пасажа, който се вижда сега, бих казал, без да се притеснявам, че ще прозвучи мелодраматично, че това са мозъчните вълни на човек, изпитващ ужас. Ужас. Абсолютен ужас. Може би е имал кошмар. Предположи Итан. Кошмарът е просто сън от по-черно естество. Той може да произведе вълни с по-резки криви, но все пак ще бъде ясно, че те са резултат от сън. Няма да имат нищо общо с това. О'Брайън превъртя данните отново, преминавайки през 8 минути за няколко секунди. Когато на екрана се появи графиката в реално време, Итан отбеляза. Това изглежда същото. С известна разлика. Това са все още бета вълните на човек в пълно съзнание и бих казал, че той е все още изплашен, макар че ужасът може да е намалял до силна тревога. Вятърът с змийския си глас, наподобяващ съскане, писъци и хленчене, и драскащите ногти на дъжда по прозорците бяха идеалният музикален съпровод към назъбените криви на екрана.
Макар че като цяло графиката говори за човек в съзнание в състояние на тревога, продължи доктор О'Брайен, в нея се забелязват сектори с по-голяма амплитуда, всеки от които е следван от сектор с по-малка амплитуда. Той посочи на екрана съответните примери. Виждам, отвърна Итан. Какво означават те? Те показват, че се води разговор. Разговор. Той сам ли си говори? Преди всичко той не говори на глас с никого, дори с себе си, така че не би трябвало да има такава крива. Разбирам. Или поне се опитвам. Обаче няма съмнение какво представлява тя. По време на секторите с по-голяма амплитуда човекът говори. По време на секторите с по-малка амплитуда той слуша. Човек, който си говори сам на себе си на ум, дори когато е буден, не произвежда такива сектори. В крайна сметка, когато говориш сам на себе си, провеждаш вътрешен дебат. Фактически говориш само ти, прекъсна лекаря Итан, ти представляваш и двете страни, участващи в дебата. В нито един момент не си слушател. Точно така. Тези сектори показват, че се води съзнателен разговор между този човек и някой друг. Кой друг? Не знам. Нашият човек е в кома. Да. Итан се намръщи. Тогава как разговаря с някого? Чрез телепатия ли? Вярваме ли в телепатията? Попита О'Брайен. Аз не. Аз не. Тогава защо да не се обясни с повреда в апарата? О'Брайен ускори хода на данните, докато вълните на кривата изчезнаха от екрана и се появиха думите прекъсване на данните. Проводниците на Уислър са били откачени от апарата, който са сметнали за повреден, рече лекарят. После са ги закачили към друг апарат. Смяната е станала за 6 минути. Той превъртя празното място до появата на вълните. Изглеждат същите и на новия апарат, отбеляза Итан. Да. Бета вълни, представляващи човек в съзнание, в състояние на силна тревога, и сектори, подсказващи, че се води оживен разговор. Втори повреден апарат. Има един упорит лекар, който все още мисли така. Аз обаче не. Тези вълни са продължили 19 минути на първата енцефалограма, явно още 6 минути по време на превключването и после още 31 минути на втората енцефалограма. Общо 56 минути, преди внезапно да спрат. С какво се обяснява това? Попита Итан. Вместо да отговори, О'Брайен извика чрез клавиатурата втори набор от данни, който се появи над първия, още една бяла линия върху синия фон, която криволичеше нагоре-надолу от ляво-надясно. В този случай всички хълмчета бяха над базовата линия, нямаше падове под нея. Това е картината на дишането на Уислър, синхронизирана с мозъчните му вълни, обясни О'Брайен. Всяко възвишение представлява вдишване. Издишванията са между хълмчетата. Много равномерно. Много. Защото апаратът за изкуствено дишане го прави. Лекарят натисна още няколко клавиша и на екрана редом с първите две се появи трета графика. Това е сърдечната дейност. Стандартните три фази. Диастола, артериална систола, вентрикуларна систола. Забавен, но не прекалено, пулс. Слаб, но не прекалено. Леко неравномерен, но не в опасна степен. А погледнете мозъчните вълни. Бета вълните отново подскачаха лудежки като при земетресение. Отново изпитва ужас, промълви Итан. Смятам, че е така. Но в пулса няма изменение. Все така е леко забавен, слаб, търпимо неравномерен, абсолютно същият, типичен за дълбоката кома пулс, с който е постъпил в болницата преди почти 3 месеца. Изпитва силен ужас. Пък сърцето му е спокойно. Сърцето му е спокойно, защото е в кома, нали? Не. Дори и в най-дълбоката кома, господин Труман, не се наблюдава такова пълно разединение между умствената и физическата дейност. Когато човек сънува кошмари, ужасът е плод на въображението, не е реален, и все пак сърдечната дейност е засегната. Пулсът е силно ускорен по време на кошмар. За момент Итан се вглъби в бурно подскачащите бета вълни, сравнявайки ги с бавните непроменящи се сърдечни удари. След този епизод от 56 минути мозъкът му се е върнал към дългите бавни делта вълни. Да, до смъртта му сутринта. Щом не става въпрос за два развалени апарата, как ще обясните всичко това, докторе? Нямам обяснение. Попитахте ме дали има нещо необикновено в архива за пациента. Особено нещо, което изглежда. Свръхестествено. Е, да, но...
Нямам речник под ръка, но според мен свръхестествено означава нещо, което не е нормално, което е необичайно и не може да се обясни. Мога само да ви кажа какво се е случило, господин Труман, но не мога да кажа нищичко за причината му. Езици от дъжд ближеха прозорците. Сумтейки и ръмжейки настоятелно като вълк, вятърът просеше да влезе. Над славния град се носеше продължителен тътен. Итан и О'Брайън гледаха през прозореца и Итан предполагаше, че лекарят също като него си представя, че някъде се разиграва терористично нападение, ислямистки екстремисти, подхранвани от злонамереност и бродещи из съвременния свят с демонична решителност, убиват жени и бебета. Тътенът постепенно заглъхна и О'Брайън въздъхна с облегчение. Грамотевица. Грамотевица, откликна Итан. Грамотевиците и светкавиците не придружават често бурите в Южна Калифорния. Грамотевичният трясък вместо бомбената експлозия предвещаваше неспокоен ден. Бета вълните, начупени като светкавици, се стрелкаха по екрана на компютъра. По време на комата си Дъни бе преживял някаква ужасяваща среща, която се бе състояла извън този свят, както и извън света на сънищата, в някакво мистериозно царство. Бе участвал в разговор без думи, сякаш бе поел призрак с дъха си, който бе преминал през дробовете в артериите му и после по кръвта от сърцето в мозъка му, където го бе преследвал от тъмните кътчета на съзнанието му в продължение на 56 минути.